Ако умееш да ги четеш, да, отвърна той след кратък размисъл. Аз бях добър в това, преди да изгубя зрението си. Значи показват, рекох възбудено. Там навън, утред, ръката му обхвана с широк жест пейзажа, който не можеше да види. Има десетки знаци от боговете и ако ги познаваш, ще разбереш каква е тяхната воля. Руническите пръчки носят същото послание, но съм забелязал едно. Той замлъкна и трябваше да го подканя, за да продължи. Знаците се четат най-добре от умни хора, въздъхна, сякаш знаеше, че не бива да казва повече. Астори е умен. Смея да кажа, че и аз не съм глупак, но винаги ли познава? Попитах, без да разбирам напълно думите му. Стори е предпазлив и не би поел излишен риск. На оба това му допада, макар и да не го знае. Но знаменията на пръчките от боговете ли идват? Вятърът идва от боговете, каза Равн. Също и полетът на птицата, падането на перцето, шляпването на рибата, формата на облака, лаят на лисицата. Това са все знамения, утрет, но в крайна сметка боговете говорят само на едно място. Той ме чукна с пръст по главата. Ето тук, продължавах да не разбирам и бях смътно разочарован. Аз бих ли могъл да чета пръчките? Разбира се, но ще е разумно да изчакаш, докато поотраснеш. Сега на колко си? На 11, отвърнах, изкушен да кажа 12. Рано ти е още. По-добре не се занимава изгадателство още 4-5 години, докато не станеш за женене. Думите ми прозвучаха странно, защото по онова време женитбата изобщо не влизаше в плановете ми. Дори не се интересувах от момичета, макар че това скоро щеше да се промени. Тира, може би, подхвърли Равн. Тира, и смях се неволно. Приемах дъщерята на Рагнар като приятелка в игрите, а не като бъдеща булка. Равн се усмихна на реакцията ми. Кажи ми утрет, защо според теб те оставихме жив? Не знам. Когато Рагнар те плени, отначало искаше да те размени срещу откуп, а после реши да те задържи. Сметнах го за глупак, но се оказа прав. Радвам се, че е така, отвърнах искрено. Защото англичаните са ни нужни, продължи Равн. Ние сме малко, а те много, и дори да превземем земята им. Единствено с тях на помощ можем да я удържим. Човек няма как да живее постоянно под обсада. Трябва му мир, за да обработва земята, да развъжда добитък, и тук идва твоята роля. Щом видят, че Ерл утрет е на наша страна, сънародниците ти няма да ни нападат. А като се ожениш за датско момиче и си родите деца, те ще отраснат и вече няма да правят разлика между датчани и англичани. Той замълча, представяйки си това далечно бъдеще, после леко се подсмихна. Само гледай да не ги покръстиш утрет. Те ще почитат Один, заявих твърдо. Християнството е мекушава женска религия. То не извисява мъжа, а го превръща в червей. Впрочем, какви са тези птици? Чувам плясък на криле. Два гарвана. Летят на север. Ето, това е истинско знамение, възкликна той. Хугин и Мумин отиват при Один. Хугин и Мумин бяха двойката гарвани, които кацаха на раменете на Бога и шепнеха в ушите му. Вършеха за него онова, което аз правех за Равн. Наблюдаваха и му разказваха какво са видели. Той ги пращаше да летят по целия свят и да му носят новини. А новините от днешния ден бяха, че пушиците в лагера на врага уредяваха. Вечер се палеха все по-малко огньове. Бойците напускаха своята армия. Време за жътва, рече презрително Равн. И какво от това? Те наричат своята армия Фирт едно. Поясни той, забравяйки за момент, че съм англичанин. И всеки боеспособен мъж е длъжен да служи в нея. Но щом житото и ечеми като зреят, те дезертират и отиват да ги женат от страх да не гладуват през зимата. А после ние им прибираме зърното, започваш да схващаш утрет и смя се той. И все пак, макар да губеха хора с всеки изминал ден, мерсийците и западносаксонците продължаваха да се надяват, че ще ни уморят с глад. Отказаха се едва когато Ивар им прати каруца храна. Натоварихме я с сирена, пушена риба, прясно изпечен хляб и солено свинско, добавихме бъчва с пиво и призори дозина мъже и я изтикаха към английския лагер. Спряха на хвърли разстояние от барикадата и викнаха на часовите, че това е подарък от Ивар, безкостния за крал Бургред. На следващия ден един мерсийски конник доближи града, носейки зелена клонка в знак на примирие.
Англичаните искаха да преговарят. Което ще рече, каза ми равно, че ние сме победили. Така ли? Тръгнали един враг да преговаря, значи не иска да се бие. Победата е наша. И беше прав. Едно, армия в англосаксонска Британия, съставена от свободни земевладелци, подлежащи на мобилизация от страна на краля. Бележка на преводача. Глава 3. На следващия ден издигнахме павилион насред полето, между града и английските позиции. Той се състоеше от две корабни платна, опънати на дървени прътове, като цялата конструкция се поддържаше от ремъци от тюленова кожа, вързани за забити в земята колчета. Англичаните донесоха 3 стола с високи облегала за крал Бургред, крал Етелред и принц Алфред и ги покриха с пишни червени драперии. Ивар и Юба седнаха на табуретки за доене на крави. Всяка страна водеше със себе си по 30-40 души за свидетели на дискусията, която започна със споразумение всички оръжия да бъдат струпани на 20 крачки зад делегациите. Аз помогнах за пренасенето на мечовете, брадвите, копията и щитовете, след което се върнах да слушам. Белка също бе там, забеляза ме и се усмихна. Аз му се усмихнах в отговор. Беше застанал точно зад висок млад мъж, когато взех за Алфред, тъй като, макар да го бях подслушвал в онази нощ, не успях да разгледам добре лицето му. От тримата английски големци, само той не носеше златен обръч на главата. Макар мантията му да бе закопчана с голяма, отрупана с скъпоценни камъни брошка, в която Ивар впери алчен поглед. Докато заемаше мястото си, забелязах, че е слаб, дългокрак, неспокоен и блед. Имаше източено лице, остър нос, къса брадичка, хлътнали бузи и присвита уста. Косата му бе с неопределен кафеникъв цвят. Очите му гледаха тревожно, челото му бе прорязано от бръчки, ръцете му шаваха постоянно, а веждите му бяха смръщени. По-късно разбрах, че е едва на 19, но изглеждаше поне 10 години по-стар. Брат му, крал Етелред, вече прехвърлил 30-те, също бе длъгнест като него, ала малко по-налят и с още по-неспокоен вид, докато Бургред, кралят на Мерсия, беше нисък и набит, с гъста брада, издото шкембе и оплешивяващо теме. Алфред каза нещо на Белка, при което свещеникът извади лист, пергамент и перо и му ги подаде. После отвори шишенце с мастило и го поднесе така, че да му е удобно да топи перото, докато пише. Какво прави той? Попита Ивар. Готви се да води бележки за дискусията, отвърна английският преводач. Бележки, за да се знае какво е говорено. Да не си изгубил паметта, учуди се Ивар, докато Оба извади мъничко ножче и взе да си чисти ногтите. Рагнар пък се престори, че пише под ланта на ръката си, с което много развесели датчаните. Вие ли сте Ивар и Оба? Попита Алфред посредством нашия преводач. Те са, отвърна той и перото на Алфред задращи по листа, докато братът и зетят му и двамата крале изглеждаха доволни да оставят младия принц да води разпита. Синове на Лотброк, продължи той. Именно, потвърди преводачът. И имате брат на име Халфдан. Кажи на копелето да си завре тоя лист в задника. Изръмжа Ивар. А след него и перото и мастилницата, докато не започне да сере черна перушина. Господарят ми казва, че не сме тук, за да обсъждаме семейните връзки. Рече тактично преводачът. А за да решим вашата съдба, както и вашата. Проговори за пръв път Бургред. Нашата съдба, просъска Ивар, карайки шишкавия крал да трепне под напора на изпития му взор. Нашата съдба е да напоим полята на Мерсия с кръвта ви, да ги наторим с плата ви и да ги осеем с костите ви, тъй че да ги отървем завинаги от противната ви воня. Разговорите продължиха в същия дух дълго време. И двете страни заплашваха и никоя не отстъпваше. Но в крайна сметка срещата бе поискана от англичаните и те бяха искащите мир, тъй че условията полека се избистриха. Това отне 2 дни, през които повечето от нас, слушателите, се отекчиха и налягаха на припек по тревата. Хранехме се вън на полето и по време на един обяд Белка предпазливо доближи датската група и ме поздрави. Много си пораснал, Утрет, каза. Радвам се да те видя, отче, отвърнах чинно аз. Рагнар ни наблюдаваше отстрани, но без признак от безпокойство на лицето. Значи все още си затворник, попита Белка. Такъв съм, излъгах. Той погледна двете ми сребърни гривни,
които, бидейки твърде широки за мен, дрънкаха върху китката ми. Затворник с привилегии, рече сухо, те знаят, че съм от знатен произход. Отвърнах. Бог вижда, че е така, макар и Чичо ти да го отрича. Не съм чувал нищо за него. Как е той? Държи Бебанбург, свира мене Беока. Ожени се за мащехата ти и сега, тя е бременна. Гита е бременна, възкликнах учудено. Искат син. И ако наистина им се роди. Той не довърши мисълта си, нямаше и нужда. Аз бях лорд и Елфрик бе узурпирал мястото ми, но въпреки това пак бях негов наследник и щях да си остана такъв, докато не се здобиеше с син. Детето вече е на път да се роди, продължи Белка. Обаче ти няма защо да се притесняваш. Той се усмихна и се наведе, прошепвайки се заклятнически в ухото ми. Донесъл съм документите. Донесъл си документите. Погледнах го с пълно неразбиране. Завещанието на баща ти, актовете за земята. Явно бе поразен, че не съм схванал веднага какво е направил. У мен е доказателството, че ти си господарят. Естествено, че съм аз, казах така, сякаш доказателствата нямаха значение. И винаги ще бъда. Не и ако Елфрик постигне своето, възрази Белка. А ако му се роди и син, ще иска да го направи наследник. Децата на Гита винаги умират. Трябва да се молиш за живота на всяко дете, скастри ме Белка. Но въпреки това ти си лордът. Дължа го на твоя баща. Бог да дари покой на душата му. Значи си напуснал Чичо ми? Да, напуснах го, кимна той, явно горд от постъпката си. Аз съм англичанин, утрет продължи, примигвайки на слънцето с кривогледите си очи. Затова дойдох на юг да търся други англичани, готови да се бият с варварите, да изпълнят волята Божия, и ги намерих в Уесекс. Те са добри мъже, благочестиви мъже, безстрашни мъже. Елфрик не се ли бие с датчаните? Попитах. Знаех отговора, но исках да го чуя и от неговите уста. Чичо ти не иска неприятности, каза Беока. Заради такива като него езичниците вилнеят из Нортумбрия, а светлината на нашия Господ, Исус Христос, помръква с всеки изминал ден. Той изключи молитвено ръце, като дясната изподцапана с мастило, придържаше треперещата и парализирана лява. Елфрик не е единственият. Ригзик от Дънхолм им устройва пиршества, а Егберт седи на техния трон, предателство разридало самите небеса. Това трябва да се спре. Утрет за това и отидох в Уесекс, чийто крал има страх от Бога и знае, че само с негова помощ можем да се отървем от напаста. Ще видя дали ще е склонен да плати откуп за теб. Последното изречение ме хвана неподготвен и вместо да подскоча от радост, го изгледах озадачено. Чули какво ти казах? Смръщи вежди той. Искаш да ме откупиш от датчаните. Разбира се, ти си благородник. Утрет и трябва да бъдеш спасен. Алфред умее да бъде щедър за подобни неща. Би било чудесно, изрекох онова, което се очакваше от мен. Трябва непременно да се срещнеш с Алфред, възкликна ентусиазирано той. Нямах никакво желание да се срещам с Алфред, особено след като го бях слушал да цври за слугинчето, с което бил преспал, но Белка настоя. Затова отидох при Рагнар и му поисках разрешение. И защо това кривогледо попче ще иска да те среща с Алфред? Попита развеселено той. Иска да ме откупи и смята, че Алфред може да извади пари. Едано да има по-дълбоки джобове, засмя се Рагнар. Хайде върви, тупна ме безгрижно по гърба. Никога не пречи да опознаеш врага отблизо. Английските знатни особи стояха недалеч и Белка ме поведе към тях, като ми говореше вървешком. Алфред е нещо като дясна ръка на брат си. Крала Етелред е добър човек, но малко болнав. Има синове, разбира се, ала и двамата са твърде млади. Фразата му увисна недовършена. Значи ако умре, казах, по-големият от тях ще стане крал? Не, не, замаха с ръце Белка. Етелоот е още дете, едва на твоята възраст, но е кралски син, настоях аз. Когато Алфред бил малко момче, тук гласът на свещеника се сниши до напрегнат шепот. Баща му го отвел в Рим. Да види папата. И Божият наместник, утрет, го помазал за бъдещ крал. И се вторачи в мен така, сякаш това слагаше точка на спора. Но той не е наследникът, рекох озадачен. Папата го е направил наследник, просъска Белка. Много по-късно срещнах един свещеник,
участвал на времето в свитата на стария крал. Той ми разкри, че Алфред всъщност никога не е бил помазан за бъдещ владетел, а само му били отдадени някакви безсмислени римски почести, но това не му пречеше до смъртния си час да твърди, че е удостоен с титлата от самия папа, обосновавайки по този начин узурпирането на трона, който по право трябваше да премине към най-големия син на Етелред. Когато обаче Етелуолд порасне, започнах аз, тогава естествено може да управлява, прекъсна ме нетърпеливо Беока. Но ако баща му умре по-рано, Алфред ще стане крал. Тогава Алфред ще трябва да го убие, заключих. Също както и брат му. Това пък откъде ти дойде на ум, изгледа ме потресен Беока, за да нямат претенции. Точно както Чичо ми искаше да убие мен. Наистина искаше. Вероятно и още иска. Отецът се прекръсти. Но Алфред не е Елфрик. Не, не. Алфред ще се отнесе към племенниците си с християнско милосърдие, не ще и дума, което е още една причина да стане крал. Той е добър християнин, утрет, какъвто се моля да бъдеш и ти, и Божията воля е да седне на трона. Тя е изречена чрез устата на самия папа, а ние трябва да се подчиняваме на Божията воля. Само чрез подчинение можем да се надяваме да победим датчаните. Само чрез подчинение, попитах, мислейки си, че и мечовете могат да помогнат. Само чрез подчинение, каза твърдо свещеникът, и чрез вяра. Бог ще ни дари победата, ако го почитаме с цялото си сърце, ако го славим и не съгрешаваме. И Алфред ще го стори. С него начело самото небесно воинство ще ни се притече на помощ. Етелуолд не става. Той е едно мързеливо, арогантно, досадно хлапе. Беока ме сграбчи за ръката и ме повлече през антуража от западно-саксонски и мерсийски лордове. И не забравяй да коленичиш пред него, той е принц. Стигнахме до мястото, където седеше Алфред, аз надлежно коленичих и Беока ме представи. Това е онзи, за когото ви споменах, господарю. Лорд Утрет от Нортумбрия. Пленник е на датчаните, откакто падна Юферуик, но е добро момче. Алфред ми хвърли проницателен взор, който, да си призная, ме накара да се почувствам неудобно. С времето щях да открия, че е умен човек, много умен дори и мисли два пъти по-бързо от повечето хора. А също и сериозен, толкова сериозен, че разбираше всичко, освен шегите. Не се отнасяше лековато към нищо и сега ме огледа толкова внимателно, сякаш искаше да проникне до самото дъно на младата ми и неоперена душа. Ти добро момче ли си? Попита накрая. Опитвам се да бъда господарю. Погледни ме, нареди той, тъй като бях свел очи. Усмихна се, когато срещнах погледа му. От неразположението, от което се бе оплаквал по време на шпионската ми мисия, нямаше и следа, и аз се зачудих дали в крайна сметка не е бил пиян онази нощ. Това би обяснило патетичните му излияния, но сега изглеждаше напълно вред. И как се опитваш да бъдеш добър, като устоявам на изкушенията, господарю? Това е добре, много добре. И успяваш ли да им устоиш? Не винаги, казах и сетне се поколебах, защото в гърдите ми трепна изкушение, на което, както винаги, се поддадох. Но се опитвам, господарю, продължих с искрен вид, и си казвам, че трябва да съм благодарен на Господ, за дето ме изкушава, и да го славя, когато ми дава сила да устоя на изкушението. Беока и Алфред се вторачиха в мен така, сякаш ми бяха изникнали ангелски крилца, докато аз само повтарях безсмислиците, чути, докато ги подслушвах зад шатрата. За да подсиля ефекта, се помъчих да изглеждам кротък, невинен и благочестив. Ти си знак от Бога, Утрет, рече пламенно Алфред. Казваш ли си редовно молитвите? Всеки ден, милорд, уверих го, без да пояснявам, че те всъщност бяха отправени към Один. А какво е това на врата ти? Разпятие. Той бе забелязал кожената връвчица и когато не отговорих, се пресегна и измъкна от пазвата ми чука на тор. Господи милостиви, възкликна, като се прекръсти. Аз си се накичил още и с тези, добави с гримаса, сочейки покритите ми с рунически надписи гривни. Трябва да съм изглеждал като същински малък езичник. Карат ме да ги нося, милорд, побързах да кажа, усещайки желанието му да скъса връвчицата, и ме бият, ако ги махна. Често ли те бият? Попита той. Всеки Божи ден, излагах. Алфред поклати тъжно глава и пусна амулета.
трябва да е тежко бреме за малко момче, като теб да носи варварски кумири. Надявах се, господарю. Намеси се Белка, че ще можем да го отървем от това бреме. Да го отървем? Как? Като го откупим, поясни свещеникът. Той е истинският лорд Бебанбург. Чичо му узурпирал титлата, но играе по свирката на датчаните. Алфред ме изгледа замислено, мръщайки чело. Можеш ли да четеш утрет? Попита. Започнала уроците си, господарю, отвърна Белка вместо мен. Аз го обучавах, макар че, ако трябва да си сложа ръка на сърцето, материята не му се отдаваше твърде. Не става за преписване на Евангелия, а изпрахтя Алфред, който, както споменах, не разбираше чуждите шеги, но нямаше нищо против понякога да пуска свой. После се сконфузи и добави: «Извинявай, скъпи Белка». «Нищо, нищо, господарю», усмихна се отецът, също така щастлив, както когато прелистваше своите досадни жития за това, как свети Кутбърт покръствал крайбрежните птици или проповядвал на тюлените. Беше се опитвал да кара и мен да ги чета, но аз така и не стигнах по-далеч от най-кратките думи. «Имаш късмет, че си започнал да се образоваш отрано». Обърна се Алфред към мен, възвърнал сериозността си. Аз самият не бях похващал книга до 12-та си година. Тонът му предполагаше, че трябва да съм шокиран и изненадан от тази новина. Затова чинно си придадох ужасен вид. Бил е печален пропуск от страна на баща ми и мащехата ми, завърши строго той. Сега обаче четете не по-зле от всеки граматик, милорд, вметна Белка. Правя каквото мога, рече Алфред, явно поласкан от комплимента. А също и на латински. И латинският ви е много по-добър от моя. Мисля, че е вярно, дари го с благосклонна усмивка принцът. А как пише само, обърна се свещеникът към мен. С такъв ясен, равен почерк. Както трябва да се научиш и ти, рече ми твърдо Алфред. За тази цел, млади утрет, ние наистина ще предложим откуп за теб и ако Господ ни помогне в начинанието, ти ще служиш в моя дом и първото, с което ще се заемеш, ще бъде да се усъвършенстваш в писмо и четмо. Ще видиш колко ще ти хареса. Ще ми хареса, милорд, изтърсих с идеята да прозвучи като въпрос, ала се получи по-скоро вяло потвърждение. А когато пораснеш и овладееш добре книгите и молитвите, сам ще решиш с какво да се заемеш. Ще искам само да ви служа, господарю. Излъгах, мислейки си, че е просто един отекчителен, мекушав, набожен плужек. Това е похвално, кимна той. И как точно ще ми служиш? Като войник, за да се бие с датчаните. Ако е рекал Господ, каза Алфред, явно разочарован от отговора ми. Неминуемо ще имаме нужда и от войници. Макар аз всеки ден да се моля датчаните най-сетне да познаят Христа, да съзрат своите грехове и да се отвърнат от нечестивите си пътища. Молитвата е ключът, продължи разпалено. Молитвата, постът и послушанието, и ако Бог ни дари своята милост, утрет войници ще трябват, но кралството ни ще има далеч по-голяма нужда от добри свещеници. Аз самият исках да стана такъв, обаче не ми е било писано. Няма по-достойно поприще от службата на Светата църква. Сега може да съм принц, но в Божиите очи съм презрян червей, докато Белка е безценна перла. Да, господарю, промълвих, не знаейки какво друго да кажа. Белка сведе скромно очи, докато Алфред се наведе напред, скри чука на тор под ризата ми и ме погали по главата. Божията благословия да е с теб, дете. Дано милостта му се спусне над теб, да те отърве от настоящото робство и ти върне святата светлина на свободата. Амин, казах аз. После ме пуснаха и аз се върнах при Рагнар. Удари ме, прошепнах му. Какво? Плесни ми един шамар. Той вдигна очи, видя, че Алфред ни наблюдава и ме зашлеви по-силно, отколкото очаквах. Аз паднах ухилен на земята. И защо трябваше да го направя? Попита Рагнар. Защото им казах, че се държиш жестоко с мен и постоянно ме пардашиш. Както и очаквах, това много го развесели и той ме удари още веднъж за късмет. Е, какво искаха тези копелета? Попита ме по-късно. Да ме откупят, да ме научат да пиша и чета и после да ме направят свещеник. Свещеник. Като оня малък кривоглед пор с червената коса. Точно като него. Рагнар се изсмя. Може би трябва да им позволя. Да ти послужи за назидание, задето разправяш лъжи за мен.
Моля те, не дей, възкликнах оплашено и в този момент се зачудих, защо изобщо бях искал да се върна на страната на англичаните. Да заменя свободата на Рагнар за ревностната набожност на Алфред, сега ми изглеждаше като жалка участ. Освен това се бях научил да презирам бившите си сънародници. Те не искаха да се бият, мълвяха молитви, вместо да точат мечове, и затова не бе чудно, че датчаните им отнемаха земята. Алфред действително предложи да ме откупи, но Рагнар бързо го отказа, искайки абсурдно висока цена за мен. Макар и далеч не толкова висока, колкото онази, която Ивар и Убай изтръгнаха от Бургред. Мерсия щеше да бъде погълната. Бургред нямаше воинствен план зад Плъстото Шкембе, нямаше желание да продължава да се бие с противника, чието сили растяха, докато неговите намаляваха. Може би бе подведен и от всички онези щитове, окачени по стените на крепостта, но реши, че няма как да спечели и се предаде. Причина за това бе не само нашата войска в Снотенгахам. Други датчани също нахлуваха през границите на Нортумбрия, опустошаваха мерсийските земи, палеха църкви, убиваха монаси и монахини. Те тормозеха армията на Бургред и пречеха на продоволствените му доставки, тъй че той, уморен от неспирните поражения, безволно прие всички тежки условия и в замяна бе оставен като крал на Мерсия, но само на думи. Датчаните щяха да вземат всичките му крепости и да разположат в тях свои гарнизони, а също да получат и всеки мерсийски имот, който пожелаеха. Бургред щеше да има задължението да се бие на тяхна страна, ако го призовяха. И освен това, трябваше да плати огромна сума в сребро за привилегията да запази трона, макар да бе изгубил кралството си. Етелред и Алфред, които не играеха пряка роля в преговорите, а виждаха как техният съюзник издиша като пробит мехур, напуснаха още на втория ден, отправяйки се на юг с останките от своята армия. Така Мерсия падна, следвайки примера на Нортумбрия. Само за 2 години датчаните превзеха половината Англия и това бе само началото. Ние отново опустошавахме провинцията. Датски отряди препускаха надлъж и нашир из Мерсия, смазваха с кръв всяка съпротива, вземаха всичко, което пожелаят, а после разполагаха гарнизони в основните крепости и пращаха известия в родината си. Оттам идваха още кораби, кораби, пълни с мъже и семейства, които да запълнят огромната земя, паднала в ръцете им. Започвах да мисля, че така и няма да ми се отдаде да се бия за Англия, защото, докато порасна достатъчно голям за битки, тя вече няма да съществува. Затова реших да стана датчанин. Естествено, изпитвах объркване, но не се задълбочавах в него. Нямах време, защото с наближаването на 12-та ми година започна моето обучение. Караха ме да стоя с часове наред, държейки щит и меч пред себе си, докато ръцете ми не изтръпнеха. Учеха ме да удрям, да сека и да хвърлям копии. Като за жертви понякога ми служиха прасета. Скоро вече знаех как да се отбранявам с щит, как да го спускам, за да парирам нападение под долния му край и как да забивам масивната изпъкналост в средата му в лицето на врага, за да му счупя носа и да го заслепя със сълзи. Усвоих изкуството на гребането, израснах, натрупах мускули, започнах да говоря с мъжки глас и изядох първите си шамари от момиче. Изглеждах досущ като датчанин. Непознатите продължаваха да ме вземат за син на Рагнар, защото имах същата светла коса, която носех дълга и вързана отзад на тила. Това му доставяше удоволствие, макар той ясно да ми показа, че няма да заменя Рагнар младия или Рорик. Ако Рорик оживее, ми каза тъжно, защото момчето продължаваше да бъде болнаво. Ще трябва да се биеш за наследството си. И тъй, аз се научих да се бия, а през същата зима и да убивам. Върнахме се в Нортумбрия. Рагнар можеше да вземе по-добри земи в Мерсия, но той обичаше северните хълмове, дълбоките долини и вековните гори. Именно в тях излязохме на лов една сутрин, когато листата бяха посребрени от първия зимен скреж. Бяхме 20 мъже и 2 пъти повече кучета тръгнали по дирите на Глиган. Аз останах с Рагнар. И двамата бяхме въоръжени с тежки копия. Глиганът може да те убие, утрет предупреди ме той. Ако не го пронижеш където трябва, може да те разпори с бивните си от чатала чак до гърлото.
Знаех, че копието трябва да попадне в гърдите на звяра или още по-добре в шията, ала за това се искаше късмет. Давах си сметка, че не мога да го убия сам, но появеше ли се, трябваше да опитам. Възрастният глиган тежи два пъти колкото човек и аз още нямах достатъчно сили, за да го поразя смъртоносно, но Рагнар бе решен да ми остави първия удар, а самият той да стои наблизо, за да ми помогне. Така и стана. От тогава съм убил стотици глигани, обаче винаги ще помня първия. Малките му очи, налети със злоба, решимостта, вонята, настръхналата опръскана скал четина, сладкия звук от върха на копието, забиващо се в дълбоко в гърдите. В следващия миг бях отхвърлен назад, сякаш ритнат от осмокракия кон на Один, а Рагнар се притече и собственото му копие прониза дебелата кожа. Звярат зарева и заквича, кучетата се разлаяха неистово, а аз успях да се изправя, стиснах зъби и наблегнах върху копието с цялата си тежест, усещайки гаснещия живот на глигана да пулсира по ясеновата му дръжка. Рагнар ми даде единия от бивните и аз го окачих на врата си, до чука на Тор. През следващите дни не исках да правя нищо друго, само да ловувам. Не ми се разрешаваше да преследвам глигани, освен ако Рагнар не беше до мен, но двамата с Рорик, който се чувстваше по-добре, вземахме лъковете си и дебнахме из чубраците за сърни. Именно при една от тези експедиции в самия край на гората, откъдето започваха осеяните с мокър сняг мочурища, една стрела едва не отне живота ми. Рорик и аз се промъквахме през храстите и тя профуча край главата ми, забивайки се в съседното дърво. Веднага се обърнах и опънах тетивата, но не видях никого. После чухме шум от бягащи стъпки и се завтекохме след тях, ала който и да бе пуснал стрелата, се оказа твърде бърз за нас. Просто случайност, каза Рагнар. Някой е видял, че се движиш, взел те за сърна и е стрелял. Случва се. Той огледа стрелата, която бяхме донесли, но по нея нямаше никакъв белег на собственика. Просто пръчка от габър, с оперение от гъши пера и железен наконечник. Случайност, заключи още веднъж. По-късно същата зима се върнахме в Юферуик, за да помагаме при ремонта на корабите. Научих се да цепя дъбови трупи с чук и клин и да оформям дългите бели дъски, с които се изкърпваха прогнилите корпуси. Пролета донесе още кораби и още мъже и един от тях бе Халфдан, най-малкият брат на Ивар и Уба. Той слезе на брега, изпълнен с енергия. Висок и едър, с голяма брада и свъсен поглед. Прегърна Рагнар, тупна ме по рамото, плесна Рорик зад тила и се закле, че ще убие и последния християнин в Англия. После се отправи да търси братята си. Тримата планираха нова война, в която според обещанията им трябваше да плечкосаме цялата източна част на страната. С затоплянето на дните започнахме да се готвим за нея. Половината от армията щеше да тръгне по суша, а другата половина, в това число и хората на Рагнар, по море. Това щеше да е първото ми истинско плаване. Но преди то да започне, се случи още нещо. Дойде Киртан, а след него се мъкнеше и синът му Свен. С червена дупка вместо липсващото око върху гневното си лице. Киртан коленичи пред Рагнар и склони глава. «Искам да дойда с теб, господарю», рече. Беше допуснал грешка, позволявайки на Свен да го придружи, защото Рагнар, обикновено така великодушен, изгледа кисело момчето. Казвам момче, но всъщност Свен вече беше почти мъж и обещаваше да стане същински великан. Висок, широкоплещест и силен. Искаш да дойдеш с мен, повтори Рагнар с равен глас. Да, умолявам те, рече той, и това трябва да му е коствало голямо усилие, защото беше горд мъж, но Фюферуик не бе намерил плячка, не си бе спечелил гривни, нито си бе завоювал репутация. Корабите ми са пълни, отговори студено Рагнар и му обърна гръб. Видях как лицето на Киртан се изкриви от омраза. Защо не отиде да служи при някой друг? Попитах по-късно равно. Защото всички знаят, че е обидил моя син и да го приемат, ще значи да рискуват да си навлекат гнева му. Старецът свира мене. За него ще е най-добре да се върне в Дания. Ако един мъж изгуби доверието на господаря си, значи е изгубил всичко. Но Киртан и еднокият му син не се върнаха в Дания, останаха в Юферуик,
а ние потеглихме с корабите. Първо плавахме надолу по течението на Ус, докато не навлязохме в река Хъмбър, където прекарахме нощта. На следващата сутрин махнахме щитовете от бордовете и изчакахме приливът да повдигне корпусите им, за да можем да загребем на изток към открито море. Бях излизал в морето и по-рано в Бебанбург, заедно с риболовците, които хвърляха мрежи край островите Фарн, но тук усещането бе съвсем различно. Летящата усойница не се бореше с вълните, а се плъзгаше по тях като птица. Щом напуснахме устието на реката, вдигнахме голямото платно, възползвайки се от северозападния вятър. Греблата бяха прибрани, а отверстията им затъкнати с дървени запушалки. Платното изплющя, издусе, улови вятъра и ни понесе на юг. Имаше общо 89 кораба. Цяла флотилия убийци с драконови глави, които се гонеха един друг и си крещяха обиди, щом успееха да се изпреварят. Рагнар се облягаше на кормилното гребло, с развята от вятъра коса и усмивка, широка като безбрежния океан. Ремъците от тюленова кожа поскърцваха и ние ту се издигахме високо върху гребените на вълните, ту се спускахме шеметно по стръмните им хълбуци. Отначало се оплаших, защото летящата усойница се накланяше толкова силно, че подветрената й страна почти докосваше зеленикавата вода, но след като не забелязах страх по лицата на останалите, това бясно препускане започна да ми харесва и аз подвиквах от възторг всеки път, щом носът се забиеше надолу и порой от солени пръски облееше палубата. «Няма нищо по-хубаво от това», викна ми Рагнар. «Надявам се във Валхала да намеря кораб, море и попътен вятър». Брегът постоянно се виждаше вдясно от нас, като ниска зелена ивица, понякога прекъсвана от пясъчни дюни, но никога от хълмове или дървета. Щом слънцето се сниши към хоризонта, обърнахме към тази земя, а Рагнар нареди да приберат платното и отново да извадят веслата. Гребяхме през водно царство, място на блата и тръстики, на птичи крясъци и дългокраки чапли, на капани за змьорки и диги, на плитки канали и дълги езера, и си спомних как баща ми казваше, че обитателите на източна Англия са жаби. В момента бяхме в самия край на тяхната територия, там, където Мерсия свършва, а източна Англия започва сред плетеница от вода, кал и солени равнини. Наричат този залив Гевеск, каза ми Рагнар. Идва ли си и друг път? Преди 3 години. Земята навътре си струва да се превземе, но водите тук са коварни. Прекалено е плитко. Щом се озовахме в залива, Уелън застана на носа на летящата усойница и взе да измерва дълбочината с парче желязо, завързано за връв. Греблата се потапяха, само ако той кажеше, че под кила има достатъчно вода. И ние пълзяхме на запад, бавно, следвани от останалата флотилия. Сенките постепенно се удължаваха, а червеното слънце изчезваше в зейналите челюсти на драконовите, змийските и орловите глави, увенчали носовете на корабите. Корпусите им едва пореха застоялата вода, оставяйки след себе си вълниста диря, оцветена в пурпурно от залеза. Тази нощ спахме по палубите, а на сутринта Рагнар събуди Рорик и мен и ни накара да се качим до върха на мачтата. Корабът на Уба беше спрял наблизо и видях, че там също някой се катериче връсто нагоре към шарения ветропоказател. «Какво виждате?» викна ни Рагнар. «Трима мъже на коне, които ни наблюдават», отвърна Рорик, сочейки на юг. «Има и село», добавих аз. За хората на брега ние бяхме нещо, излязло от най-страшния им кошмар. Онова, което виждаха, бе гората от мачти и страховитите фигури на зверове върху носовете и кърмите ни. Ние бяхме армия, пристигнала върху драконови кораби, и те знаеха какво ще последва. Затова скоро обърнаха конете и препуснаха в галоп към вътрешността. Продължихме напред. Сега водеше корабът на Уба, следвайки извивките на плитък канал. И аз можех да видя Стори, неговия гадател, застанал на носа. Предположих, че пак е хвърлил руническите си пръчки и те са предсказали успех. «Днес», каза ми Рагнар с вълча усмивка, «ще научиш какво е да си викинг». Да си викинг значеше да нападаш откъм морето, а той не го беше правил вече дълги години. Вместо това бе станал нашественик, заселник, но сега армията на Уба беше дошла да опустоши брега и да изтласка силите на англичаните към морето, докато тази на брат му Ивар щеше да настъпи по суша откъм Мерсия.
тъй че в началото на лятото аз усвоих похватите на викингите. Оба намери ивица земя, представляваща тесен провлак, който лесно можеше да се отбранява. След като изтеглихме корабите на пясъка, издигнахме защитен вал на мястото, където тя се съединяваше с сушата. После няколко големи отряда се отправиха на разузнаване и се върнаха на сутринта с плячка от коне. На другия ден част от мъжете ги яздаха, докато Рагнар поведе своите хора пеша по нагънатата брегова ивица. Стигнахме до село, чието име така и не разбрах, и го изгорихме до основи. В него нямаше жива душа. Запалихме къщите, оборите и църквата и продължихме нататък по път, който се отклоняваше от морето. По залез видяхме по-голямо село и се скрихме в гората, без да палим огньове, за да не ни усетят. Нападнахме на зазоряване, излизайки с крясъци измежду дърветата. Трябва да сме били ужасяваща гледка. Облечени в кожи, с железни шлемове на главите, понесли нашарени щитове и размахващи брадви, мечове и копия. Местните жители нямаха брони, нито оръжия и може би дори не знаеха, че в родните им места са нахлули датчани, защото не бяха подготвени. Те всички загинаха. Неколцина смелчаци ни дадоха отпор край църквата, но Рагнар поведе атака срещу тях и ги посече на място. Църквата се оказа пълна с жени и деца. Свещеникът стоеше пред олтара и ни проклинаше на латински. Проклятията продължаваха да излизат от устата му и когато мечът на Рагнар го изкорми. От църквата взехме едно бронзово разпятие, очукан сребърен поднос и малко монети. В къщите намерихме десетина добри гарнета за готвене, ножици, сърпове и железни шишове. Пленихме кози, овце, крави, волове, 8 коня и 16 млади жени. Една от тях крещеше, че не може да остави детето си. И аз видях как Уеланд наниза момченцето на копието си и подхвърли окървавения му труп в ръцете й. Рагнар я отпрати, не от жалост, а защото един човек винаги трябва да бъде пощаден, за да разнесе веста за ужасите по други места. Ако хората се боят от датчаните, каза ми Рагнар, те по-лесно се предават, той взе една горяща главня и ми я подаде, като ми нареди да паля покривите. Аз вървях от къща на къща и я поднасях към сухата тръстика, която пламваше на часа. Запалих и църквата, но когато наближих последната постройка, отвътре изскочи мъж и опита да ме наръга с тризъбец за лов на змиорки. Извъртях се встрани, избягвайки удара, по-скоро благодарение на случайността, отколкото на уменията си, и запратих горящата факла в лицето му. Тя го накара да отстъпи за миг и тогава Рагнар ми подхвърли копие. Тежко бойно копие, предназначено не толкова за мятане, колкото за ръгане. То се изтъркаля в прахта пред мен. Разбрах, че той очаква да се бия и го вдигнах. Нямаше да ме остави да умра. Двама от стрелците му стояха в готовност, поставили стрели върху тетивите си, но не се намеси, когато мъжът се втурна напред и замахна отново. Аз го парирах, отблъсквайки ръждивия тризъбец в страни и отстъпих назад, за да си дам повече пространство. Противникът ми бе два пъти по-едър и навярно три пъти по-тежък от мен. Той ме ругаеше, наричайки ме дяволско изчадие и червей от преизподнята. Когато нападна отново, сторих онова, което бях научил при лова на глигана. Направих крачка вляво, изчаках го да насочи острието, отскочих обратно надясно и го намушках. Ударът ми не беше чист, нито имах силата да го отласна назад, но острието проби корема му. После теглото му ме отхвърли на земята, мъжът нададе нещо средно между ръмжене и стон и се стовари отгоре ми. Забитото в червата му копие го отклони встрани, но той се опита да ме сграбчи за шията. Изпълзях с мъка изпод него, грабнах собствения му тризъбец и го набучих в гърлото. По земята плъзнаха червени вадички, кървави пръски полетяха във въздуха, а той взе да се гърчи и дави, гъргорейки с разкъсания си гръклян. Помъчих се да изтръгна тризъбеца, но шиповете на върховете му бяха заседнали и не искаха да излязат, затова измъкнах копието от корема му и пробвах да прекратя гърчовете, като го стоваря с две ръце върху гърдите му, но то не влезе, а само се плъзна по ребрата. Мъжът вдигаше ужасен шум и аз почти изпаднах в паника, без да си давам сметка, че Рагнар и хората му се превиват от смях отстрани, наблюдавайки усилията ми да довърша англичанина.
Накрая все пак успях или той просто умря от загуба на кръв, но до тогава вече така го бях обезобразил, че приличаше на разкъсан от глутница вълци. Затова получих трета гривна, а имаше дори възрастни войни, които не можеха да се похвалят с толкова. Рорик ми завидя, ала баща му го успокои, че още е малък и че неговото време също ще дойде. Е, как се почувства? Попита ме Рагнар. Добре, отвърнах, и Бога ми наистина беше така. В този ден за пръв път видях Брида. Тя беше на моята възраст, чернокоса и тънка като клечка, с големи тъмни очи и дива като планинска коза. Когато датчаните започнаха да си делят пленничките, една по-възрастна жена я тикна към тях, сякаш им я подаряваше. Момичето побесня, сграбчи едно дърво и взе да я налага, като я наричаше грозна чума и дърта кучка. Жената се препъна и падна сред купчина тръни и коприва, където Брида продължи да я пердаши. Рагнар се развесели, но накрая ги разтърва и понеже обичаше всеки със силен дух, я даде на мен. Да я пазиш добре, каза. И да изгориш онази последна къща. Така и направих. И научих още нещо. Обучавай убийците си от малки, преди да се развили съвест. Започни ги отрано и те ще станат смъртоносни. Отнесохме плячката си на корабите и докато пиехме до вината си, същата вечер, вече не се чувствах като англичанин. Бях датчанин и бях получил идеалното детство. Идеално поне според представите на едно момче. Растях сред мъже, бях див и свободен, правех каквото си ща. Невъзпиран от закони и необезпокояван от свещеници, бях насърчаван към насилие и рядко оставах сам. И именно фактът, че рядко оставах сам, ме опази жив. Всяко ново нападение ни носеше още коне, а повече коне означаваха, че повече хора можеха да навлизат по-навътре в сушата, да задигат повече плячка и да вземат повече пленници. Вече бяхме разпратили съгледвачи, които да следят за приближаването на армията на крал Едмунд. Едмунд управляваше източна Англия и освен ако не искаше да се провали така безславно като Бургред при Снотенгахам, трябваше да изпрати войска срещу нас, за да опази кралството си. Затова ние наблюдавахме пътищата и чакахме. Брида не се отделяше от мен. Рагнар много я харесваше, вероятно защото се държеше дръзко с него и единствена от жените не заплака, когато я пленихме. Останала сираче, тя бе живяла при леля си, жената, която наби и която мразеше от дън душа. Не след дълго Брида вече се чувстваше по-щастлива сред датчаните, отколкото някога се бе чувствала сред своите хора. Сега бе рубиня и се предполагаше, че трябва да стои в лагера и да готви, но една сутрин, когато се отправяхме на поредния си набег, тя притича и се метна зад мен на седлото. Рагнар намери това за забавно и я остави да ни придружи. Отидохме далеч на юг, напуснахме ниските блатисти земи и навлязохме сред полегати и обрасли с гори хълмове. Тук се натъкнахме на тлъсти ферми и още по-тлъст манастир. Брида се засмя, когато Рагнар уби абата, а по-късно, докато датчаните прибираха своите трофеи, ме улови за ръка и ме поведе към близкото стопанство, вече плечкосано от тях. То принадлежеше на манастира, а Брида познаваше мястото добре, защото леля й често бе идвала тук да се моли. Тя искаше свои деца, каза, а имаше само мен. После ми посочи сградата и изчака да види реакцията ми. Обясни ми, че е строена от римляните, макар, подобно на мен, да имаше смътна представа кои са били те. Знаехме само, че някога са живели в Англия и после са я напуснали. Бях виждал много от техните постройки. Такива имаше и в Юферуик. Но повечето представляваха развалини, закърпани с кирпич и препокрити със слама, докато тази изглеждаше така, сякаш римляните току-що са я оставили. Стените бяха каменни, идеално прави и изидани с хоросан, а покривът от плътно прилягащи и красиво подредени керамиди. През порта се влизаше във вътрешен двор, обграден с колонада. Най-голямата стая имаше удивителна картина на пода, съставена от хиляди цветни камъчета. Зяпнах при вида на летящите риби, теглещи след себе си колесница, в която седеше брадат мъж с тризъбец подобен на този, с който едва не ме бяха намушкали в селото на Брида. Наоколо бяха изобразени зайци, гонещи се през гирлянди от листа. По стените имаше и още изображения.
но те бяха избледнели и повредени от стичащата се през стария покрив вода. Това бе къщата на абата, ми каза тя и ме въведе в по-малко помещение с легло, край което един от манастирските служители се беше потопил мъртъв в собствената си кръв. Веднъж ме вкара тук. Кой? Абатът. И ми нареди да си съблека дрехите. Абатът, повторих аз. Аз избягах, продължи невъзмутимо тя, и леля ми ме наби. Каза, че ако съм му доставил удоволствие, щял да ни възнагради. Продължихме да бродим из къщата и аз се дивях как някой е могъл да строи така. Ние знаехме да забиваме дървени колони в земята, да кръстосваме над тях гради и мертеци и да ги покриваме с слама или тръстика. Ала дървото гниеше, сламата плесенясваше и покривите хлътваха. Стаите ни бяха схлупани и мрачни, задавени от дим, а през зимата воняха на добитък, докато тази къща бе светла, чиста и просторна и се съмнявах някога крава да е оставила фашкиите си върху морската колесница. Смущаваща бе мисълта, че по някакъв начин се плъзгаме обратно към мрака и невежеството и никога вече няма да успеем да построим нещо толкова съвършено като тази малка сграда. Римляните християни ли са били? Попитах Брида. Не знам. Защо? Просто се зачудих. Но всъщност си мислех, че боговете възнаграждават онези, които обичат, и ще е добре да се знае кои точно богове са се грижили за римляните. Надявах се да са почитали Один, макар и да знаех, че в наши дни са християни, защото папата живееше в Рим, а Беока ме бе научил, че той е началник на всички християни и много свят човек. Помнех, че името му е Николай, едно. Междувременно Брида, която не даваше и пет пари за римските богове, бе коленичила на пода, за да разгледа един отвор, толкова тесен, че човек никога не би успял да премине през него. Да не би вътре да живеят елфи, предположих. Елфите живеят в гората. Тя явно бе решила, че отдолу има тайно мазе, в което абатът може да е скрил някакво съкровище, защото поиска меча ми, за да разшири дупката. Не беше истински меч, а сакс, две, но ми беше даден от Рагнар и аз го носех с гордост. Внимавай да не счупиш острието, и казах, а тя ми се изплези. После продължи усърдно даровичка, а аз излязох на двора да разгледам изкуственото езерце, което сега бе цялото зеленясало, но някога навярно е било пълно с бистра и чиста вода. Една жаба изпълзя върху малкото каменно островче в средата. И аз пак си спомних прозвището, с което баща ми наричаше жителите на Източна Англия. През портата се появи Уеланд. Той спря до мен, поусмихна се и езикът му се стрелна, облизвайки тънките устни. Да не си изгубил оръжието си, утрет. Не съм. Рагнар ме изпрати да те взема. Потегля ме обратно. Кимнах мълчаливо, но знаех, че Рагнар ще даде сигнал с рога си, ако наистина е време да потегляме. Е, хайде, тръгвай, момче. Кимнах отново, без да казвам нищо. Тъмните му очи обходиха празните прозорци на сградата и се спряха върху езерцето. Я, виж каква жаба, рече. Знаеш ли, че във Франкия хората ги ядели? Той пристъпи по-близо и аз се отместих, тъй че водата остана помежду ни. Ти ял ли си някога жаба, утрет? Не. А би ли опитал? Не. Уеланд бръкна в кожената кесия, закачена на колана му. Вече не изглеждаше така изпаднал, както преди. Имаше пари, 2 гривни на ръцете, здрави бутуши, железен шлем, дълъг меч и плетена ризница, която имаше нужда от поправка, но все пак предоставяше значително по-добра защита от парцалите, в които се беше появил пред дома на Рагнар. Едно сребърно пени, ако успееш да хванеш жабата, рече и подхвърли монетата във въздуха. Не искам да хващам жаби, отвърнах мрачно. Аз пък искам. Ухили се той и изтегли меча си, чието острие издаде съскъщ звук, напускайки дървеното гърло на ножницата. После нагази в езерцето, което стигаше едва до глезените му. Жабата избяга, цопвайки в зелената тиня, но Уеланд не гледаше нея, а мен. Знаех, че ще ме убие, ала по някаква причина не можех да помръдна. Бях потресен, но за кратко. Никога не го бях харесвал, не му бях вярвал и сега разбрах, че е изпратен да ме убие и ако не го е сторил по-рано, то е единствено, защото винаги съм бил сред хора. До сега, когато бях позволил на Брида да ме отведе далеч от отряда на Рагнар. И Уеланд бе получил своя шанс.
Той ми се усмихна, достигна средата на езерцето, доближи още и вдигна меча. А аз най-сетне се окопитих и хукнах под колоните на сградата. Не исках да влизам вътре, защото там беше Брида, а знаех, че намери ли я, ще убие и нея. Уеланд изкочи от водата и ме подгони. Опитах да свърна зад ъгъла, обаче той ми пресече пътя. Завтекох се обратно с цел да стигна портата, но той предугади движението ми и отново застана между мен и изхода, оставяйки мокри следи по римските плочи на двора. Какво има? Утрет, рече язвително. Да не те е страх от жаби. Какво искаш от мен? Попитах. Сега не си толкова наперен, а малък лорде? Вече ни деляха само няколко крачки, а мечът му проблясваше заплашително на слънцето. Чичо ти заръча да ти предам поздрави. Надява се да гориш в ада, докато той си живее в Бебанбург. Значи идваш от. Започнах, но не си дадох труда да довършвам изречението, защото беше очевидно, че служи на Елфрик. Вместо това полека отстъпих назад. Наградата за смъртта ти ще е теглото на новороденото му дете в сребро, каза Уеланд. А то трябва вече да се е родило и чичо ти няма търпение да я даде. Изплъзна ми се на косъм онази нощ пред Снотенгахам, а през зимата се наведе точно преди стрелата ми да те улучи. Е, този път няма да ти се размине. Не бой се, ще го направя бързо. Чичо ти пожела да не се мъчиш, затова просто коленичи, момче, просто коленичи. Той завъртя меча наляво и надясно с отпусната китка, тъй че острието му изсвистя. Знаеш ли, още не съм му дал име. Може би ще го кръстя си ръкоубиеца. Направих лъжливо движение вдясно, после вляво, но той беше бърз като невестулка и всеки път ме блокираше. Разбрах, че съм хванат натясно и той също го знаеше. Ще стане бързо, усмихна се. Обещавам. И тогава първата керамида го улучи по шлема. Не ще да го е заболяло много, но неочакваният удар го сепна и обърка. Втората керамида го цапна през кръста, а третата – по рамото. Бягай през къщата, викна ми Брида от покрива и аз побягнах, разминавайки се на сантиметри с острието на меча. Промуших се през вратата, претичах през стаята с морската колесница, после минах през друга врата и още една видях отворен прозорец и се хвърлих оттам. Брида скочи от покрива и заедно се завтекохме към близката гора. Уеланд отначало ни последва, но щом се скрихме сред дърветата, се отказа. Вместо това, сам се обърна и побягна на юг, за да се спаси от онова, което знаеше, че ще му стори Рагнар. Когато се присъединихме отново към отряда, в очите ми имаше сълзи. Защо ли плачех? И сам не знаех. Навярно от съзнанието, че съм изгубил Бебанбург, че любимото ми убежище е заето от враг, враг, който може би вече се здобил и със син. Брида получи за награда гривна, а Рагнар обяви, че ако някой я докосне и с пръст, той лично ще го скупи с чук и длето. На връщане тя яздеше коня на Уеланд, а на следващия ден дойде врагът. Равн, макар и сляп, плаваше заедно с нас и аз трябваше да служа за негови очи, описвайки източно-английската армия, строила се върху ниския хребет южно от лагера ни. «Колко са знамената?» – попитаме той. «23», – отвърнах, след като успях да ги преброя. «И какво е нарисувано върху тях?» «Най-вече кръстове. Има и няколко със светци. Много набожен човек е този крал Едмунд. Дори се опита да убеди и мен да стана християнин». Той се подсмихна при спомена. Бяхме на носа на един от изкараните на брега кораби. Равн седнал на стол, Брида, и аз от едната му страна, а мерсийските близнаци Кеолнот и Кеолберт от другата. Бяха синове на епископ Етелбрид от Снотенгахам, заложници, въпреки че баща им бе посрещнал датската армия с отворени обятия. Както казваше Равн, това щеше да гарантира неговата честност. Имаше десетки подобни заложници, все наследници на изтъкнати хора, намиращи се под страх от смъртно наказание, ако бащите им създаваха неприятности. Също така, в редиците ни имаше и английски войници, които, ако се изключи езикът им, по нищо не се различаваха от датчаните. Повечето бяха мъже извън закона или останали без господар. Бяха свирепи бойци, точно такива, от каквито се нуждаеха англичаните, за да се опълчат на врага си, но сега се биеха на датска страна срещу крал Едмунд. И освен това е глупак,
допълни презрително Равн. Защо, попитах, дадени под слон през зимата, преди да нападнем Юферуик, като за целта ни накара да обещаем, че няма да убиваме никакви свещеници? Той се засмя тихо. Ама че глупаво условие. Та нали ако техният бог ставаше за нещо, сам щеше да ги опази. А защо ви подслони? Беше му по-лесно, отколкото да се бие с нас. Равн говореше на английски, защото останалите три деца не разбираха датски, макар че Брида го усвояваше бързо. Тя имаше умна лисица, пъргав и хитър. Та така глупавият крал Едмунд повярва, че през пролета ще си тръгнем и няма да се върнем повече, а ето че още сме тук. Не е бивало да постъпва така. Вметна единият от близнаците. Не можех да ги различи един от друг, но се дразнех, че се правят на такива патриоти, макар баща им да беше изменник. Те бяха 10 годишни и постоянно ме коряха, задето обичам датчаните. Разбира се, че не биваше, съгласи се кротко Равн. Трябвало е да ви нападне, заяви Киолнут или Киолберт. И щеше да загуби, каза старецът. Ние си построихме лагер, защитихме го със стени и стояхме вътре. А той ни плащаше пари, за да не създаваме неприятности. Веднъж видях крал Едмунд, обади се Брида. Кога стана това, дете? Беше дошъл в манастира да се моли. И пръдна, когато коленичи пред олтара. Неговият бог несъмнено е оценил подобна почит, рече високопарно Равни и после се намръщи, защото близнаците започнаха да издават пърдящи звуци. Римляните християни ли са били? Попитах го, спомняйки си развълнувалия ме в римската сграда въпрос. Не винаги. Някога са имали своите богове, но после са се отказали от тях, за да станат християни и от тогава търпят единствено поражение. Докъде стигнаха нашите? Още са в блатата, казах аз. Оба се бе надявал да остане в лагера, подмамвайки армията на Едмунд да го нападне и да намери гибелта си край късия земен вал, преграждащ провлака. Но вместо това англичаните заеха позиции южно от коварните блата в очакване на нашата атака. Изкушен, Уба бе накарал Стори да хвърли своите рунически пръчки и мълвата гласеше, че резултатът бил несигурен, което подхранило предпазливостта на Уба. Той бе страховит боец, но винаги внимателно преценяваше ситуацията. И все пак знамението не сочеше поражение. Затова той поведе датчаните през блатата, където те сега стояха разпръснати по островчетата от по-суха земя. Две пътеки водеха към ниския хребет, охранявани от англичаните с плътни стени от щитове, разположени върху разширенията им така, че нападащите винаги да са по-малобройни от защитниците. Прочутото триъгълно знаме на Уба с изобразение, върху него Гарван се вееше по средата между пътеките. Той явно бе разколебан, защото не напредваше. Описах всичко това наравно. Не е добре да губим хора, рече той, дори и да победим. Но ако убием повече от техните, възразих, те са много, а ние малко. Дори да избием 1000, нови 1000 ще дойдат още утре. Докато ако 100 от нашите паднат, ще трябва да чакаме пристигането на нови кораби, за да ги заменим. Но корабите вече са на път, каза Брида. Съмнявам се, че ще се появят повече тази година. Поклати глава старецът. Не е настоя тя, сочейки с ръка. Идват още сега. Погледнах нататък и действително видях 4 кораба, които си проправяха път през лабиринта от тесни проливи и ниски острови. Колко са? Попита припряно Равн. 4, отвърнах. Приближават от запад. От запад, а не от изток. От запад, повторих, и това действително означаваше, че идват не от към морето, а от някои от 4-те реки, вливащи се в залива Гевеск. Опиши ми ги, нямат фигури на носовете, казах. Само прости дървени стълбове. А греблата? По 10 от всяка страна, може би 11. Но има още много мъже, освен гребците. Английски кораби, възкликна удивено Равн, защото англичаните по принцип не разполагаха с флот, като се изключат малките рибарски лодки и няколкото тумбести товарни баржи. И все пак това бяха 4 бойни кораба, стройни и издължени като датските, които сега се прокрадваха през коварните води, за да ни нападнат в гръб. Видях, че от носа на най-предния се вие дим и разбрах, че планът им е да подпалят нашите съдове, изтеглени върху пясъка, и по този начин да ни хванат в капан. Но Оба също ги беше забелязал и датската армия вече се стичаше обратно към лагера.
От борда на водещия английски кораб полетяха огнени стрели, целейки се в първия от нашите. На него, естествено, имаше охрана, но тя се състоеше от болни исакати, които не бяха в състояние да го отбраняват срещу морско нападение. «Момчета!» – изкрещя един от стражите. «Вървете!» – подбутна ни Равн. «Вървете!» – аз и близнаците хукнахме, съпроводени от брида, която не падаше по-долу от кое да е момче. Скочихме на пясъка и побягнахме по край ръба на водата към датския кораб, над който се виеха гъсти кълба дим. Вече два от английските съдове стреляха с запалени стрели, докато другите два се опитваха да ги заобиколят и да стигнат до повече от нашите. Задачата ни беше да угасим огъня, докато стражите хвърляха копия по вражеските екипажи. Аз използвах един щит, за да загребвам пясък и да го изсипвам върху пламъците. Английските кораби бяха вече близо и забелязах, че са направени от светло, още сурово дърво. До мен тупна копие и аз го взех, за да го метна обратно, но не бях достатъчно силен и той строполя по греблата, след което падна в морето. Близнаците бездействаха и аз ударих единия от тях, като го заплаших да го ударя и по-силно, ако не се размърда. Вече беше късно да спасим първия датски кораб, който гореше на няколко места. Затова го изоставихме и се втурнахме към следващия, но и тук десетки огнени стрели се забиваха в палубата, в пейките на гребците и в събраните платна. Тогава водещият английски съд се насочи към брега. Бордовете му бяха отрупани с мъже, настръхнали от копия, брадви и мечове. «Едмунд, Едмунд!» – викаха те. Килът изтърга в плечините и мъжете наскачаха, залавяйки се да избиват датската стража. Тежките брадви се издигаха и спускаха, а кръвта се плискаше по плажа, обагряйки мокрия пясък. Сграбчих брида за ръката и я задърпах след себе си през един тесен проток, където ята сребристи рибки се разбягаха, подплашени от появата ни. «Трябва да спасим Равн», казах и я, тя се смееше. Хаосът винаги я радваше. Три от английските кораби вече бяха пристанали и екипажите им бяха на брега, довършвайки нашите. Само четвъртият още се поклащаше върху вълните на отлива, продължавайки огнения обстрел. Но тогава хората на Уба пристигнаха с рев и връхлетяха върху противника. Една част бяха останали край Гарвановия флаг, за да отбраняват земния вал, в случай че войската на Едмунд се опита да настъпи по тесния провлак и да превземе лагера, останалите обаче се върнаха, зли като уси. Датчаните обичат своите кораби. Корабът, казват те, е като жената или като меча. Скъп и прекрасен. Нещо, за което си струва да се биеш и да умреш. Англичаните, които отначало се справяха толкова добре, допуснаха грешка. Защото отливът остави корабите им на сухо и те не можеха да ги изтикат обратно във водата. Това бе касапница. Истински викингски бой, достоен за възпяване от скалдовете. Цялата брегова ивица почервеня от кръв, вряща и пенеща се кръв сред ниските вълни, докато навред крещяха и падаха мъже, обгърнати от дима на горящите кораби, през който прозираше аленото слънце. Яростта на датчаните беше ужасна. Тогава за първи път видях Уба да се бие и останах удивен и потресен. Той бе самата смърт, безжалостен и суров, като стоманата на меча си. Не се движеше в купон с останалите, а се врязваше сред врага сам, удряйки щита си на една страна, докато острието му сееше гибел на другата. Изглеждаше, че е неуязвим, защото в един момент се озова обкръжен от всякъде от англичани, но после сред мелето се разнесе вик на омраза, чу се хрущене на кости и той излезе оплискан чак до брадата с кръв, като газеше враговете под краката си и се озърташе за още някой за убиване. Рагнар се присъедини към него, следван от хората си, и ужасната жътва продължи сред крясъци и проклятия към мъжете, унищожили техните кораби. Когато всичко приключи, преброихме общо 68 английски тела, и това не бяха всичките, защото някои от ранените бяха потърсили спасение в морето, за да потънат там под тежестта на броните и оръжията си. Единственият вражески кораб, който успя да избяга, бе кораб на умиращи, а новите му дървени бордове бяха целите обагрени в червено. Датчаните си устроиха празничен танц върху труповете на победените, а после събраха накуп трофейните оръжия. От наша страна имаше 30 загинали
чието останки изгорихме върху един от полуовъглените кораби. Още 6 датски съда бяха унищожени, но трите английски паднаха в наши ръце. Рагнар ги разгледа и обяви, че са пълен буклук. Цяло чудо е, че изобщо са могли да плават, каза, подритвайки едно от зле напасваните ребра. И все пак, според мен, англичаните постигнаха успех. Вярно, че допуснаха грешки, но нараниха датската гордост, унищожавайки няколко от драконовите кораби. И ако крал Едмунд бе атакувал защитния вал на лагера, касапницата можеше спокойно да завърши в негова полза. Ала той не атакува. Вместо това обърна армията си и пое към вътрешността, докато моряците му гинеха край брега. Той току-що бе узнал, че истинската опасност идва не от морето, както бе предполагал, а от сушата, където силите на Ивар безкосния нахлуваха в земите му. Убай спадна в ярост. Малцината английски пленници бяха принесени в жертва на Один и техните писъци го известиха, че се нуждаем от помощта му. На следващата сутрин, изоставяйки изпепелените кораби, като черни скелети на плажа, драконовият флот се отправи на запад. Едно, става дума за Николай Велики, 800-867, римски папа от 858 г. до смъртта си. Бележка на преводача. Две, дълъг боен нож, използван от древните германи. Барет, глава 4. Крал Едмунд от източна Англия сега се тачи като светец, като благословена душа, която ще живее вечно до коляното на Бога. Или поне така твърдят свещениците. Според тях, в рая светците заемат привилегировано място, седейки върху издигнат подиум вселенията Господни и прекарват времето си в пеене на псалми на възхвала. Само пеене. За вечни времена. Белка винаги е твърдял, че това е състояние на екстаз. Но на мен ми се струва безкрайно отекчително. Датчаните вярват, че техните мъртви войни биват отнасени във Валхала, двореца на Один, където дните им са запълнен с битки, а нощите – с пиршества и любене на красиви жени. Аз не смея да кажа на свещениците, че това ми изглежда много по-добър начин за прекарване на задгробния живот от вечното пеене под звуците на златни арфи. Веднъж все пак попитах един епископ дали в рая има и жени. Разбира се, че има, милорд, отвърна ми той, зарадван от интереса ми към християнската доктрина. Много от нашите най-тачени светици са жени. Имах предвид такива, с които можем да се снушаваме, отче. Той отговори единствено, че щял да се моли за мен. Нищо чудно и да се е молил. Не знам дали крал Едмунд е бил светец, но със сигурност беше глупак. Беше предоставил на датчаните убежище, преди да нападнат Юферуик, дори нещо повече. Беше им давал пари, храна, беше снабдил армията им с коне и всичко това срещу голите обещания, че ще напуснат източна Англия през пролета и че няма да наранят нито един свещеник. Тогава те ги бяха спазили, но сега, 2 години по-късно, се връщаха с много по-големи сили и крал Едмунд, ще не ще, трябваше да се бие с тях. Той видя случилото се с Мерсия и Нортумбрия и се досети, че същата участ очаква и него. Затова свика хората си под знамената, помоли се на своя бог и тръгна на война. Първо се сблъска с нас край морето, но после научил, че Ивар напредва покрай блатистите местности западно от залива Гевеск, се обърна, за да го пресрещне. Тогава оба поведе флотата ни в същата посока. Навлязохме в устието на една от реките, докато коритото и не се стесни до толкова, че вече не можехме да ползваме греблата и мъжете започнаха да теглят корабите с въжета, газайки до кръста във вода. Накрая, щом и това стана невъзможно, част от нас останаха да ги охраняват, докато останалите поеха по прогизналите пътеки на безкрайните му чурища. Щом най-сетне стъпихме на суха земя, никой не знаеше къде се намираме. Можехме да разчитаме единствено, че ако поемем на юг, рано или късно трябва да пресечем пътя, по който Едмунд бе потеглил, за да пресрещне Ивар. Тръгнахме ли по него, щяхме да се озовем в тила му и да го приклещим от две страни. Точно така и стана. Нямахме и понятие, че двете армии вече са се срещнали гърди в гърди. Докато първите английски бегълци не започнаха да се появяват, устремили се на изток, само за да се сблъскат с нова стена от щитове. Щом ни зърнеха, те не търсеха битка, а бързо се разпръсваха.
но от неколцината заловени пленници разбрахме, че Ивар с лекота е взел надмощи. Това се потвърди на следващия ден, когато първите негови конници стигнаха до нас. Крал Едмунд побягна на юг. Източна Англия е голяма територия и той лесно можеше да намери крепост, в която да се укрие или пък да се оттегли към Уесекс. Но вместо това предпочете да се уповава на Бога и да потърси убежище в един малък манастир в Дик. Това бе затънтена обител в самото сърне на Блатата и той вероятно се е надявал, че няма да го открием там. Или пък някой монах го е уверил, че Господ ще обгърне стените из гъста мъгла, сред която езичниците ще се изгубят. Но мъгла така и не падна. Вместо нея се появиха датчаните. Ивар, Оба и брат им Халвдан се насочиха към Дик начело на половината си армия, а другата половина се зае да умиротворява източна Англия, с други думи да убива, опожарява и изнасилва, докато местното население не се покори, което го стори сравнително бързо. Накратко казано, източна Англия падна със същата лекота, както и Мерсия. Единствените лоши новини за нашествениците бяха от Нортумбрия. Носеха се слухове за бунтове там, в които бяха убити датчани, и Ивар искаше да ги потуши, но не смееше да напусне новите земи толкова скоро след завладяването им. Затова Вдик предложи на крал Едмунд да го остави на трона, точно както Бургред все още се водеше за владетел на Мерсия. Срещата се състоя в църквата на манастира. Удивително просторна дървена сграда с сламен покрив и големи кожени табла, окачени отвътре по стените. Върху тях бяха изобразени ярки сцени. Една представяше голи хора, падащи през глава фада, където огромен змей бе разтворил зъбата паст, за да ги погълне. Нидхьок, промълви с потръпване Рагнар. Нидхьок, чудовището, обитаващо Нифлхайм, поясни той, докосвайки амулета на врата си. Знаех, че Нифлхайм е нещо като пъкъл за северняците, който обаче, за разлика от християнския ад, е вечно замръзнал. Нидхьок се храни с мъртвите, продължи Рагнар, но също така гризе и корените на дървото на живота. Иска да унищожи всичко живо и да сложи край на света. Той отново докосна чука на Тор. Друго табло, точно зад олтара, изобразяваше разпнатия Христос, а до него имаше и трето, което особено привлече Ивар. На него бе нарисуван мъж, чисто гол, като се изключи превръзката на бедрата му. Група хора го бяха завързали за кол и го ползваха като мишена за стрелба с лък. Бялата му плът бе надупчена от поне 20 стрели, но той се умяваше да запази свято изражение, съпроводено от потайна усмивчица, сякаш въпреки всички мъки се наслаждаваше на заниманието. Кой е този? Поинтересува се Ивар. Блаженият свети Себастиан, отвърна седналият пред олтара крал Едмунд и неговият преводач ни предаде отговора. Ивар, вперил хлътналите си очи в картината, поиска да чуе цялата история и Едмунд му разказа как светията, тогава римски войник, отказал да се отрече от своята вяра и за наказание императорът наредил да стрелят по него с лъкове, докато умре. Но той въпреки това оживял, каза ентусиазирано Едмунд. Оживял, защото Господ в безкрайната си милост го закрилял. Оживял, попита подозрително Ивар. Да, и се наложило императорът да заповяда да го пребият с тояги. Завърши историята преводачът. Значи все пак е умрял. Отишъл е на небесата, поясни крал Едмунд, за да живее вечно. Тук се намеси Уба, който също искаше да проумее идеята за рая. Едмунд охотно му изложи подробностите, но той презрително се изплю. Щом разбра, че мястото е подобно на Валхала, само че без удоволствията. И вие, християните, искате да отидете там. Попита невярващо. Разбира се, отвърна преводачът. Оба само и сумтя. Той и братята му бяха придружени от толкова войни, колкото можеше да побере църквата, докато антуражът на крал Едмунд се състоеше от двама свещеници и шестима монаси, които слушаха внимателно предложението на Ивар. Едмунд можеше да остане жив и да управлява източна Англия, но в главните му крепости трябваше да бъдат разположени датски гарнизони, а на датчаните да бъде давана всяка земя, която пожелаят, с изключение на кралските земи. От Едмунд се очакваше да снабди датската армия с коне, пари и храна, а неговите сили, доколкото бяха останали, трябваше да маршируват под датски знамена. Той самият нямаше синове, ала някои от оцелелите му приближени имаха.
те щяха да станат заложници, гарантиращи, че Източна Англия ще спазва условията на примирието. А ако кажа не, попита Едмунд, пак ще вземем земята. Отвърна Ивар, развеселен от идеята. Кралят се посъвещава със своите свещеници и монаси. Беше висок, костелив мъж, плешив като яйце, въпреки че едва бе минал 30-те. Имаше изпъкнали очи, присвита уста и вечно смръщено чело. Носеше бяла туника, с която самия той приличаше на свещеник. Ами Светата църква? Обърна се накрая към Ивар. Какво за нея? Хората ви оскверниха Божиите алтари, изклаха слугите му, опозориха образа му и откраднаха даровете му. Сега кралят бе гневен. Едната му ръка стискаше страничната облегалка на креслото му, сложено пред алтара, докато другата, свита в юмрук, удряше в такт с обвиненията. Вашият Бог не може ли да се погрижи за себе си? Повдигна вежда оба. Нашият Бог е всемогъщ, заяви Едмунд. Той е създател на света, но въпреки това позволява на злото да съществува, за да ни изпита. Амин! Промълви един от свещениците, докато преводачът предаваше думите му. Той е довел и вас, изплю се кралят. Езичниците от севера. Пророк Йеремия го е предрекал. Йеремия, попита Ивар, окончателно объркан. Един от монасите държеше книга. Първата, която виждах от години насам. Сега разтвори кожената и подвързи я, прелисти коравите страници и я подаде на краля, който бръкна в джоба си и извади малка показалка от слонова кост. Куя моми и го, изрече грамовно, като си служеше с нея, за да следи нужните му редове. А Дуцо Апакуи, Уан ет Цунтритюнем Магнам, тук спря, хвърляйки пламтящ взор към Ивар. Някой от датчаните, впечатлени от силата на словото му, макар и да не разбираха нищо от него, докоснаха амулетите си. Наредените около Едмунд, свещеници ни гледаха укорително. През високите прозорци влетя лястовичка, закръжи и кацна за миг върху дървения кръст пред олтара. Изпитото лице на Ивар обаче не показваше никаква реакция на думите на Йеремия и английският преводач, който бе един от духовниците. Най-сетне съобрази, че пламенното излияние на краля е останало напълно непонятно за нас, защото аз ще докарам зло от север. Побърза да преведе от латински и голяма погибел. Едно. Всичко е в книгата, рече свирепо Едмунд, като я върна обратно на монаха. Можете да си запазите църквата, рече безгрижно Ивар. Не е достатъчно. Едмунд се изправи, за да придаде на следващите си думи още по-голяма сила. Аз ще управлявам тук, продължи, и ще търпя присъствието ви. Щом се налага, ще ви предоставя коне, храна, пари и заложници, но само ако вие и всичките ви хора се преклоните пред Господа. Трябва да се покръстите. Последната дума препъна както нашия преводач, така и този на краля. Затова накрая оба се озърна към мен за помощ. Трябва да застанете в бъчва с вода. Казах, спомняйки си как Белка ме бе кръстил повторно след смъртта на брат ми. И после да ви излеят още вода на главата. Искат да ни къпят, попита потресено оба. Това искат да направят, господарю. Свихра мене. Ще станете християни. Прекъсна ме раздразнено Едмунд. Освен това бъчви не са необходими, момче. Можем да кръщаваме и в реката. Искат да ви изкъпят в реката, обясних на Ивар и оба и датчаните се разсмяха. Ивар се замисли върху предложението. Няколко минути стоене в реката не бяха кой знае какво, особено ако щяха да му позволят час по-скоро да потегли към разтърсваната от размирици Нортумбрия. И ще мога ли пак да почитам Один, след като се изкъпя? Попита. Разбира се, че не, рече гневно Едмунд. Бог е само един. Има много богове. Сопна се в отговор Ивар. Много. Всеки знае това. Има само един Бог и вие трябва да му служите. Но ние побеждаваме, обясни му търпеливо другият, сякаш говореше на дете. Което означава, че нашите богове са по-силни от вашия. Кралят потръпна от подобна нечувана ерес. Вашите богове са фалшиви, каза. Те са дяволски фашкии, зли създания, които носят мрак на света. Докато нашият Бог е велик, всемогъщ и великолепен. Покажи ми, рече Ивар, тези две думи всяха тишина. Кралят, свещениците и монасите, като един се вторачиха в него, в явно затруднение. Докажи го, добави Ивар, и сред датчаните се разнесе одобрително мърморене. Едмунд примигна, търсейки вдъхновение.
После изведнъж го осени идея и той посочи към коженото табло, върху което бе изрисувано преживяването на Свети Себастиан като мишена за стрелба с лък. Нашият Бог е пощадил Свети Себастиан да не загине от стрелите. Нима това не е достатъчно доказателство. Но после все пак е умрял, изтъкна Ивар, само защото такава е била волята Божия. Тогава ще защити ли и теб от моите стрели? Попита след кратък размисъл Ивар. Да, стига да пожелае. Ами тогава нека опитаме. Ще стреляме по теб и ако оживееш, всички ние ще се окъпем. Едмунд се вторачи в него, чудейки се дали говори сериозно, но сетне разбра, че датчанинът не се шегува и доби притеснен вид. Отвори уста да каже нещо, поколеба се и я затвори отново. Тогава един от остриганите монаси се наведе и зашепна в ухото му. Вероятно се е мъчил да го убеди, че сам Господ му поднася това изпитание, за да възвеличи църквата, че ще се случи чудо, че датчаните ще се покръстят, че всички ние ще станем приятели, ще се прегърнем и ще пеем псалми върху издигнатия подиум в небесата. Кралят не изглеждаше напълно убеден от доводите му, ако наистина са били такива, но датчаните искаха да пробват чудото и вече не зависеше от него дали да приеме или отхвърли експеримента. Дозина мъже изтикаха свещениците и монасите в страни, докато други излязоха навън да търсят лъкове и стрели. Кралят, хванат в капана на собствената си благочестивост, коленичи пред олтара, молейки се горещо. Датчаните се хилеха, а аз бях изпълнен с трепетно очакване. Мисля, че предпочитах наистина да стане чудо, не защото бях вярващ, а защото не бях виждал такова досега. Беока често ми бе разправил за чудеса, подчертавайки, че те са истинското доказателство за християнските истини. Но в Бебанбург никой още не бе ходил по вода. Нямаше изцелени прокажени, нито ангели бяха изпълвали нощем небесата със своето сияние. Затова пък сега може би щях да видя силата Божия, за която Беока вечно ми проповядваше. Брида от своя страна просто искаше да види Едмунд мъртъв. Готов ли си? Попита Ивар краля. Едмунд погледна своите свещеници и монаси и аз се зачудих дали не се кани да предложи някой от тях да го замени в изпитанието на Божията сила. После смръщи вежди и се обърна към Ивар. Ще приема предложението ти. Каза, да стреляме с лъкове по теб, да остана крал тук. Но първо ще искаш да ме окъпеш. Може и да пропуснем това. Не, рече Ивар. Ти заяви, че твоят Бог е единствен и всемогъщ. И аз искам доказателство. Ако си бил прав, всички ние ще влезем в реката. Съгласни ли сме? Този въпрос бе отправен към датчаните, които ревнаха в знак на одобрение. Не и аз, обади се Равн. Аз няма да се къпя. Всички ще се окъпем. Израмжа Ивар и аз осъзнах, че той наистина се интересува от изхода на изпитанието. Повече дори от това да сключи бърз и удобен мир с Едмунд. Всеки се нуждае от упование в своя Бог. И той явно се опитваше да открие дали всички тези години не се е молил в грешния храм. Носиш ли броня? Попита краля. Не, по-добре да се уверим. Намеси се оба, поглеждайки фаталната картина. Свалете му дрехите, нареди. Едмунд и духовниците запротестираха, но датчаните не искаха и да чуят, и той бе съблечен чисто гол, за голямо удоволствие на брида. Ама че е хилав, рече тя. Едмунд, сега обект на посмешище, правеше всичко по силите си да изглежда достойно. Монасите и свещениците коленичиха да се молят, докато шестима стрелци заеха позиция на дозина крачки от него. Сега ще узнаем. Обърна се към нас Ивар, при което смеховете затихнаха. Дали английският бог е толкова силен, колкото нашите? Ако е така и кралят оживее, ще станем християни. Всички до един. Не и аз, промълви отново Равн, но тихо, за да не го чуе Ивар. Кажи ми какво се случва утрет. И аз му разказах. Шесте стрели улучиха целта, кралят изпищя, кръвта му опръска олтара. И той падна, мятайки се като риба на сухо. Още шест стрели тупнаха глухо и той се погърчи още малко, а тетивите не спираха да бръмчат, макар прицелът им да ставаше все по-неточен, защото стрелците се превиваха от смях. Те продължиха, докато пръчките с гъши пера не покриха краля така гъсто, че заприлича на таралеж, а до тогава вече бе съвсем мъртъв. Бялата му кожа бе цялата окървавена и надупчена, главата, килната настрани,
с отворена уста, неговият бог го бе подвел безславно. Днес, разбира се, историята се разправя по съвсем друг начин. Децата учат как храбрият свети Едмунд се опълчил на датчаните, настоял за тяхното покръстване и бил убит. Той се нарежда сред мъчениците и светците, чуроликащи весело в рая. Но истината е, че беше просто един глупак, станал жертва на голямата си уста. Духовниците писнаха в един глас. Затова Айвар нареди да убият и тях. После постанови, че Източна Англия ще се управлява от Ерл Годрим, един от неговите военачалници, докато Халфдан щеше да обикаля из провинциите, гасейки последните огнища на съпротива. За тази цел една трета от армията оставаше с Годрим и Халфдан. Останалите щяха да поемат към Нортумбрия, за да се справят с размириците там. Това бе краят на Източна Англия. Уесекс остана последното английско кралство. Завърнахме се в Нортумбрия, като на места гребяхме, а на места вдигахме платната на летящата осойница. Първо по край полегатия бряг, а после нагоре по теченията на реките Хъмбър и Ус, докато пред погледите ни не изникнаха стените на Юферуик. Тук я изтеглихме на сухо, за да не изгние корпусът и през зимата. Ивар и Оба също се върнаха с нас, тъй че цяла флотилия от кораби изпълни реката, вдигнали капещи весла с носове, украсени с зелени дъбови клонки и вместо с драконови глави, знак, че се прибираме победоносно. Носехме със себе си богата плячка. Датчаните отдаваха голямо значение на плячката и мъжете следваха своите водачи, защото знаеха, че ще бъдат възнаградени със сребро. Покоряването на три от четирите английски кралства бе донесло огромно съкровище, поделено между бойците. Някои решиха да приберат спечеленото и да се върнат обратно в Дания, но повечето останаха. Най-богатото кралство все още оставаше непокорено и те се надяваха да станат заможни като лордове с падането на Уесекс. Ивар и Оба се бяха върнали в Юферуик, очаквайки неприятности. Щитовете бяха извадени на показ по бордовете на корабите, но каквито и вълнения да бяха разтърсили Нортумбрия, те не бяха засегнали града. Крал Егберт, който управляваше по воля на датчаните, намусено отрече изобщо да е имало бунтове. Архиепископ Улфхир го подкрепи. Може би сте били подведени от слухове за обикновено разбойничество, рече той, навирил високопарно нос. А може би вие сте слепи и глухи, израмжа Ивар и имаше право да бъде подозрителен, защото още щом се разбра за връщането на армията ни, дойдоха вестоносци от лорд Ригзиг в Дънхолм. Дънхолм бе голяма крепост, кацнала на висока канара и обградена от река Уир. Това местоположение я правеше почти толкова непристъпна, колкото и Бебанбург. Ригзиг, нейният владетел, никога не бе вадил меч срещу датчаните. При нападението на Юферуик, когато бе убит баща ми, се престори на болен и хората му си останаха от дома, а сега бе пратил конници да известят Ивар, че отряд датчани са били избити при Гирум. Това бе мястото на прочут манастир, където монах на име Беда, II, бе написал история на английската църква. Белка винаги ми хваляше тази творба, казвайки, че когато стана по-грамотен, ще мога да си доставя удоволствието да я прочета. Аз и до днес не съм я чел, но тогава отидох до Гирум и видях обителта, защото Рагнар бе пратен заедно с хората си да разузнае какво е станало. Оказа се, че шестима датчани, всичките войни без господар, отишли в Гирум и настояли да видят съкровището на манастира. Когато монасите заявили, че нямат пукната пара, те извадили мечовете, обаче монасите били доста, повече от 20, и подпомогнати от няколко мъже от града, успели да ги избият до крак. После набучили телата им на колове и ги оставили да гният край стените. До тук, според Рагнар, датчаните сами си го бяха изпросили. Работата бе там, че монасите, окуражени от победата, тръгнали по течението на река Тине и нападнали едно датско село. Мъжете в него били само малцина, твърде стари или болни, за да поемат на юг с останалата войска. Тук импровизираната армия, към която междувременно се присъединили и още хора, изнасилила и избила към 2 дузини жени и деца, обявявайки действията си за свещена война. Лорд Ригзиг обаче, опасявайки се от мъста на датчаните, изпратил свои сили да ги разпръснат и пленил доста от тях, включително и монаси,
които сега държал затворени в крепостта Данхум. Историята, която чухме първо от пратениците на Ригзик, бе потвърдена и от хора, оцелели след клането. Сред тях бе и едно момиче на възрастта на дъщерята на Рагнар. То разказа как монасите се изредили да го изнасилват, а после принудително го покръстили. Това станало в присъствието и на монахини, които подтиквали мъжете, а после сами взели участие в кръвопролитието. Гнездо на усойници, процеди Рагнар. Никога не го бях виждал толкова гневен, дори и тогава, когато Свен си смъкна гащите пред тира. Изровихме труповете на някои от убитите датчани. Всички те бяха голи и по тях имаше следи от изтезание. Намерихме един свещеник и го накарахме да ни изброи имената на по-важните манастири в Нортумбрия. Гируум, разбира се, бе един от тях. Точно от другата страна на реката бе разположен женски метох, а на юг, там, където Уир се вливаше в морето, се издигаше още един манастир. Имаше и друг в Струншал, близо до Юферуик, служещ за дом на много монахини, а недалеч от Бебанбург, на острова, за който Белка винаги бе твърдял, че е свещен, се намираше манастирът Линдисфарена. Списъкът бе дълъг, но Рагнар бе склонен да се задоволи само с основните. Прати хора до Ивар и оба с предложение монахините от Струншал да бъдат прогонени, а всички, за които се установи, че са участвали в размириците, убити. После сам се залови с Гирум. Монасите бяха изклани до един, сградите, които не бяха построени от камък, опожарени, а съкровището, защото там наистина имаше злато и сребро, скрито под църквата, ограбено. Помня, че попаднахме на огромен куп ръкописи. Безбройните листове пергамент бяха плътно покрити с дребен, черен почерк. Нямам представа какво е пишело вътре и вече никога няма да узная, защото всички те отидоха в огъня. Щом Гирум престана да съществува, се отправихме на юг, до манастира при устието на Уир, и сторихме същото и там. После прекосихме река Тине и заличихме метоха на северния й бряг. Тамошните монахини, начело с игуменката, нарочно бяха обезобразили лицата си. Знаеха, че идваме, и за да не бъдат изнасилени, бяха нарязали челата и бузите си. Посрещнаха ни грозни, разкървавени и пищящи. Можеха просто да избягат, но вместо това ни изчакаха, обсипаха ни с проклятия, зовяха небето да стовари мъста си върху нас и умряха. Никога не съм разкривал пред Алфред участието си в това знаменито опустошаване на северните манастири. Историята за него още се разказва като свидетелство за свирепостта и вероломството на датчаните. Всяко английско дете знае за монахините, които обезобразили лицата си, да се спасят от насилието. Макар че това не им помогна повече, отколкото молитвите на крал Едмунд срещу стрелите. Помня как веднъж по Великден слушах проповед за тези монахини и едва се сдържах да не прекъсна свещеника и да му кажа, че нищо не е така, както го описва. Според него, датчаните обещали, че никой монах или монахиня в Нортумбрия няма да пострада, което не беше вярно. Кланетата били напълно безпричинни, което бе също далеч от истината. А за Капак разказа и измислицата за това, как в отговор на молитвите на монахините Господ преградил портите с невидима завеса, в която датчаните се блъскали, но не могли да я пробият. Чудех се защо, ако разполагат с вълшебна завеса, ще си правят труда да си кълцат лицата. Явно защото са знаели края на историята, а той гласеше, че злодеите довели от близкото село група малки деца и заплашили да им прережат гърлата, ако не ги пуснат в обителта, и едва тогава успели да влязат. Нищо от това не се случи в действителност. Ние пристигнахме, те се разпищяха, по-младите бяха изнасилени, а после монахините намериха смъртта си. Но не всички, въпреки популярната легенда. Поне две от тях бяха красиви и нямаха никакви белези, затова хората на Рагнар ги задържаха за себе си. Едната после роди дете, което порасна и стана прочут датски войн. Както и де, свещениците поначало не са големи привърженици на истината и аз благоразумно си премълчах. Всъщност, ние никога не избивахме всички. Равн постоянно ми повтаряше, че поне един трябва да се оставя жив, за да разкаже на останалите и мълвата за ужаса да се носи от уста на уста. След като приключихме, посетихме Данхолм, където Рагнар поблагодари на лорд Ригзик.
Последният, впрочем, бе шокиран от мащаба на отмъщението. Не всички монаси и монахини са участвали в убийствата, изтъкна укорително. Но всички са зли, възрази Рагнар. Техните обители са места за молитва и размисъл, места за познание. И какъв е смисълът от молитвите, размисъла и познанието? Попита Рагнар. Да не би молитвата да ражда ръж или размисълът да пълни рибарските мрежи? Може ли познанието да построи къща или да изоре нива? Ригзик нямаше отговори на тези въпроси. Същото важеше и за епископа на Дънхолм. Плах мъж, който не изрече и дума на протест срещу кръвопролитието, дори когато Ригзик покорно предаде пленниците и те бяха умъртвени по най-различни изобретателни начини. Рагнар вече бе убеден, че християнските манастири са гнезда на злото, свърталища, където се извършват пагубни ритуали, подстрекаващи местните да нападат датчаните. Затова и не виждаше смисъл да ги оставя да съществуват. Най-знаменитата обител от всички обаче бе тази в Линдисфарена, манастирът, в който бе живял свети Кутберт и който първи бе ограбен от викингите още преди две поколения. Именно за нашето нападение над него се говореше, че било предизвестено от дракони в небесата, от чудовищни морски вълни и грамотевични бури, опустошили околните хълмове. Но аз не видях подобни странни явления, докато напредвахме на север. Бях развълнуван. Наближавахме Бебанбург и се чудех дали чичо ми, самозваният лорд Елфрик, ще дръзне да излезе от крепостта си в защита на монасите от Линдисфарена, които винаги бяха разчитали на семейството ни за своята безопасност. Яздехме на коне, екипажите на три кораба, повече от 100 души, тъй като бе късна есен, а датчаните не обичат да излизат с корабите си при лошо време. Заобиколихме Бебанбург, минавайки по хълмовете, откъдето дървените стени на замъка се мяркаха между дърветата. Аз хвърлях замечтани погледи към тях и пенещите се вълни на морето отвъд. Спуснахме се до брега, откъдето тесен пясъчен провлак водеше към Линдисфарена. Но сега той бе скрит под водата заради прилива и трябваше да изчакаме. Можехме да видим монасите, които ни наблюдаваха от отсрещния бряг. Останалите негодници сигурно в момента заравят съкровищата, каза Рагнар. Ако изобщо са им останали някакви, вметнах аз. Винаги им остават, отвърна мрачно той. Когато бях тук предния път, обади се Равн. Взехме цял съндък с злато. Чисто злато. Голям ли беше съндъкът? Попита Брида. Тя яздаше на седлото зад Равн, служейки му за очи през този ден. Водехме я навсякъде с нас. Вече говореше добре на датски, а мъжете я обожаваха и считаха, че им носи късмет. Два пъти колкото главата ти. Значи не е бил много голям. Разочарова се тя. Злато и сребро, продължи унесено Равн. А също и бивни от морж. Откъде ли ги бяха докопали? Морето бавно се отдръпна, плискащите се вълни се оттеглиха надолу по полегатия бряг и ние поехме по пясъка между забучените върбови клони, обозначаващи маршрута. Монасите се бяха изпокрили. Тънки струйки дим показваха местата на няколкото ферми, осеяли острова. Не се съмнявах, че и техните стопани също бързат да заровят оскъдните си притежания. Дали някой от монасите ще те познае? Попита ме Рагнар. Вероятно. Това притеснява ли те? Притесняваше ме, но отвърнах отрицателно, докосвайки чука на торна врата си. Дълбоко в мен трепна лека тревога, че Господ ме гледа отгоре. Белка винаги казваше, че всичките ни дела се наблюдават и записват. Трябваше да си припомня, че напоследък християнският Бог губи войната в небесата, докато Один, Тор и другите датски божества я печелят. Смъртта на Едмунд го доказваше и аз се успокоих, че съм в безопасност. Манастирът бе разположен в южната част на острова, откъдето добре се виждаше Бебанбург, кацнал върху своята скала. Монасите обитаваха купчина разпръснати постройки, покрити с ражена слама и мъх, но обиколили малка каменна църква. Абатът мъж на име Екфрид излезе да ни посрещне, понесъл висок дървен кръст. Той говореше датски, което бе доста необичайно, и не показваше никакъв страх. Добре дошли на малкия ни остров. Поздрави ни радушно. Трябва да знаете, че в лечебницата ни лежи един ваш сънародник. Какво ме интересува това? Попита Рагнар, опрял длани върху покритият с овча кожа преден лък на седлото си. Доказателство е за мирните ни намерения, господарю, каза Екфрид. Беше стар и слаб,
с посивяла коса и липсващи предни зъби, от което думите му излизаха фъфлещи и завалени. Ние сме скромна обител. Грижим се за болните, помагаме на сиромасите и служим на Бога. Той огледа на обиколилите го ездачи, сурови, настръхнали въоръжени мъже, с шлемове върху главите и щитове, окачени отляво на конете. Денят преваляше и небето бе сиво и навъсено, а тревата – мокра от ръмящия дъжд. Двама монаси излязоха от църквата, понесли дървено съндъче. Поставиха го пред абата и се отдръпнаха назад. Това е всичко ценно, с което разполагаме, каза Екфрит, и ние смирено ви го поднасяме. Рагнар ми даде знак с глава. Скочих от седлото и вдигнах капака на съндъчето, което се оказа наполовина пълно със сребърни монети, повечето изтрити и смътен цвят поради лошото си качество. Погледнах Рагнар и свих рамене. Плячката бе явно недостатъчна. Но ти си утрет, извика в този момент Екфрит, взирайки се в мен. Е, и отвърнах воинствено. Чухме, че си загинал, господарю. Слава Богу, че си жив и здрав. И как съм загинал? От ръката на датчанин. Говорехме на английски и Рагнар поиска да разбере какво си казваме, затова му преведох. Този датчанин случайно да се е казвал Уеланд, попита той абата. Да, това е името му. Откъде знаеш? Уеланд е мъжът, който се възстановява от раните си в лечебницата ни, господарю. Екфрит ме изгледа отново, сякаш не можеше да повярва, че ме вижда пред себе си. Кой го е ранил? Поинтересува се Рагнар. Нападна го човек от крепостта. На излизане от Бебънбург. След това абатът, естествено, трябваше да разкаже всичко от игла до конец. Както се оказа, Уеланд се добрал до тук и излъгал чичо ми, че ме е убил. След като получил наградата си от сребърни монети, половин дузина мъже го изпроводили от замъка. Между тях бил и Елдулф, ковачът, който ми разправяше истории като малък. Той издебнал Уеланд и му съсякал рамото с брадва, преди останалите да успеят да го удържат. После Уеланд бил до Карай в манастира, а самият Елдулф, стига да бе още жив, трябваше да се намира в Бебънбург. Ако абатът смяташе, че присъствието на ранения ще му послужи като закрила, си беше направил зле сметката. Значи си приютил Уеланд, макар да си смятал, че е убил Утрет. Намръщи се той. Това е Божи дом, рече Екфрит. Затова оказваме помощ на всеки в изпаднал в нужда. В това число и на убийците, попита Рагнар, като се пресегна и отвърза кожената връв, стягаща косата на тила му. Кажи ми колко от твоите монаси отидоха на юг, за да помагат на другарите си да изтезават и убиват датчани. Екфрит се поколеба, което само по себе си бе отговор. Тогава Рагнар изтегли меча и той си възвърна дар слово. Някои наистина го сториха, господарю. Призна, нямаше как да ги спра. Така ли? Рагнар тръсна глава, така че мокрите му разпуснати кичури паднаха върху челото. Не си ли ти онзи, който заповядва тук? Аз съм абатът на манастира, да. Значи си можел да ги спреш. Лицето на Рагнар бе почервеняло от гняв и аз заподозрях, че си спомня труповете, които бяхме изровили край Гирум и малките датски момиченца с още окървавени бедра. Убийте ги, каза на хората си. Не взех участие в това клане. Застанах на брега, над който списък се носеха чайките, загледан в Бебънбург и заслушан в звука на остриетата, вършещи кървавото си дело. Брида дойде до мен, улови ме за ръка и също се взря на юг през сивеещите, осеяни с бяла пяна, води към масивната крепост върху скалата. Това твоят дом ли е? Попита. Да, моят. Той те нарече, господарю. Наистина съм такъв. Тя се прислони до мен. Притесняваш се, че християнският Бог ни гледа. Нали? Нищо подобно, отвърнах, чудейки се как е отгатнала мислите ми. Той никога не е бил наш Бог, каза ожесточено Брида. Ние сме почитали Оден, Тор, Еостра, Три и всички останали богове и богини. А после християните са дошли и са ни накарали да ги забравим. Сега, когато датчаните са тук, се връщаме обратно към тях. Тя внезапно замлъкна. Равни ти каза тези неща, само до някъде. Останалото се досетих сама. Води се война, Утрет война между християнския Бог и нашите богове. И понеже те се бият горе в Асгард, карат и нас да се бием тук, на земята. И ние печелим, така ли? Вместо отговор, тя посочи към мъртвите монаси, чието тела, облечени в окървавени одежди, се въргаляха по мократа трева.
След като разправата с тях приключи, Рагнар отиде и извлече Уеланд от леглото му. Той очевидно си отиваше. Целият трепереше, а раната му бе воняща и гноясала, но ясно съзнаваше случващото се. Наградата му за моето убийство представляваше обемиста торба с нови сребърни монети, тежаща колкото новородено бебе. Намерихме я под леглото му и я добавихме към малкото манастирско съкровище, което щяхме да разделим помежду си. Самият Уеланд лежеше безсилно на земята и местеше очи между Рагнар и мен. «Искаш ли да го убиеш?» – попита ме Рагнар. «Да», казах, защото друг отговор не се и очакваше. После си спомних за началото на премеждията си. Деня, когато видях Рагнар да танцува по греблата край същия този бряг, а на следващата сутрин да носи главата на брат ми пред портата на Бебанбург. Искам да му отсека главата. Уеланд се опита да проговори, но от гърлото му излезе само неясен стон. Погледът му не се откъсваше от меча на Рагнар. Той забеляза това и ми го подаде с думите. Достатъчно остър е, но ще се очудиш колко сила си иска. С братва ще ти е по-лесно. Уеланд сега гледаше към мен. Зъбите му чаткаха, а лицето му се гърчеше. Мразех този мъж още от мига, в който го зърнах, ала сега изпитвах странна съпротива да отнема живота му, макар и той едва да мъждукаше в него. Вече бях научил, че едно е да убиеш в битка, да пратиш душата на смел боец в залата за пиршества на боговете, а съвсем друго – да погубиш беззащитен човек. Той трябва да е доловил колебанието ми, защото успя жалостиво да се примоли за пощада. «Ще ти служа!» Промълви едва. «Накарай копелето да страда!» – отговори Рагнар вместо мен. Изпрати го при богинята на мъртвите, но първо я извести за идването му, като го накараш да страда. Не мисля, че Уеланд страда много. Той вече беше така отпаднал, че дори моите немощни удари бързо го пратиха в безсъзнание. И на кумирането му отне дълго време. Аз сечах и сечах. Винаги съм се удивявал колко много усилие е нужно, за да убиеш някого. Скалдовете го правят да звучи лесно в своите песни, но всъщност рядко е така. Ние сме упорити същества, вкопчваме се в живота и не искаме да умрем. Но в крайна сметка душата на Уеланд все пак напусна тялото му. А аз продължих да се трудя с меча, докато не успях да отделя окървавената глава. Устата му бе разкривена в агонизираща гримаса, което беше известна утеха. Възползвах се от благоразположението на Рагнар, за да си поискам още няколко услуги. Взех някой от по-изтритите монети в съндъчето, а после отидох до една от големите сгради на манастира и намерих мястото, където монасите преписваха книги. Те им рисуваха красиви заглавни букви и преди битката при Юферуик да промени живота ми завинаги, аз често идвах тук заедно с Белка. Те ми даваха късове пергамент и ми позволяваха да ги шаря с прекрасните им бои. Именно боите ми бяха нужни сега. Те бяха насипани в купи, повечето под формата на прахове, а някои забъркани със смола. Трябваше ми още парче плат и го открих в църквата, правоъгълна ленена кърпа, с която покриваха светото причастие. Разгънах го на пода и очертах вълча глава, свъглен върху белия фон. После започнах да запълвам контурите. Брида ми помогна и се оказа много по-добра художничка от мен. Добави на звяра червено око и червен език, а после забърка черната боя с малко бяло и синьо, за да имитират цвета на козината. След като знамето бе готово, го завързахме за пръта от кръста на мъртвия абат. Рагнар ровеше и с малката колекция от свещени книги на манастира, късайки металния, украсен с камъни обков на предните им курици. След като ги откъсна всичките, а аз приключих с изработката на знамето, запалихме дървените постройки. Дъждът беше вече спрял, когато се опътихме обратно по пясъчния провлак. По мое настояване този път продължихме край брега, докато не стигнахме подножието на Бебанбург. Тук спряхме и аз отвързах косата си, пускайки я да виси свободно. Дадох знамето на Брида, която яхна жребеца на Равн, докато старецът остана да чака заедно с сина си. После препасал чужд меч на кръста, поех към дома. Брида дойде с мен като знаменосец и двамата препуснахме по пътеката. Вълните се разбиваха вдясно от нас и се плъзгаха като бяла пяна под копитата. Можех да видя хората, които ни наблюдаваха от стената, и щом я наближихме, пришпорих коня в галоп. Брида, с развятото над главата и знаме, не изоставаше от мен.
Дръпнах юздите и спрях на метри от долната порта, над която забелязах и Чичо си. Той беше тук, Елфрик самозванеца, с мрачното си, изпито лице. Вторачих се в него достатъчно дълго, за да не остане никакво съмнение кой съм. После хвърлих отсечената глава на Уеланд на същото място, където някога се бе търкулнала главата на брат ми, и изсипах край нея сребърните монети. Бяха 30 на брой, цената на Юда. Помнях добре тази евангелска история. Една от малкото, които ми допадаха. По стената имаше стрелци, но никой не вдигна лъка. Само гледаха. Показах на Чичо си дяволския знак. Двата външни пръста, вдигнати като рога. После се изплюх, обърнах коня и препуснах обратно. Сега вече знаеше, че съм жив, че съм негов враг и че ще го убия като куче, ако някога ми се отдаде възможност. Утрет, извика Брида, която яздеше зад мен. Обърнах се в седлото и видях един воин да скача от стената. Той падна тежко, но се изправи и побягна към нас. Беше огромен, брадат мъж. Мина ми през ум, че никога няма да успея да го надвия, ала после се случи нещо странно. От крепостта полетяха стрели и взеха да се забиват край него. Едва сега осъзнах, че това е Алдулф, ковачът. Лорд Утрет, замаха с ръце той. Лорд Утрет. Доближих го така, че да го предпази от стрелите с тялото на коня, но никой от тях не попадаше наблизо и заподозрях, че стрелците нарочно се целят встрани. Ти си жив, господарю. По лицето му се разля широка усмивка. Да, жив съм. Тогава идвам с теб, рече твърдо той. Ами твоята жена, синът ти? Жена ми умря миналата година, господарю, а синът ми се удави, докато ловеше риба. Съжалявам, казах искрено. Една стрела се плъзна по рядката трева на метри от нас. Лоден, давай Лоден, взема обратно, отвърна е Алдулф. И ето, че сега ми връща моя господар. Той видя чука на Тор около врата ми и понеже беше езичник, се усмихна. Така се здобих с първия си последовател. Елдулф ковачът. Проклет човек е твоят Чичо, каза ми той, докато пътувахме на юг. Вечно намръщен, сякаш е ял фашки. Дори раждането на сина му не го разведри. Значи има син, Елфрик младия, така го кръстиха, и е хубав маник, румен като ябълка. Гита обаче е болна. Няма да изкара дълго. А ти, господарю, изглеждаш добре. Добре съм. На колко стана? На 12. 13. Значи си мъж вече. Онази там жена ли ти е? Кимна той към Брида. Приятелка. Клющава е като пръчка, рече ковачът оценяващо. Затова по-добре, че ти е само приятелка. Самият той бе едър мъж, почти 40 годишен, с лице и ръце, почернели от безбройните малки изгаряния на своя занаят. Вървеше пеша, като следваше коня ми без усилие, въпреки напредналата си възраст. И тъй, разкажи ми за тези датчани, хвърли подозрителен поглед към Рагнар и хората му. Водачът им се казва Ерл Рагнар, отвърнах. Същият, който уби брат ми. Добър човек е, убиецът на брат ти е добър човек, рече потресено е Алдулф. Всичко е съдба, отвърнах, което от една страна беше истина, но от друга ми спестяваше и необходимостта от дълги обяснения. Харесваш ли го? Той ми е като баща. Ти също ще го харесаш. Но все пак си остава датчанин, господарю, и сумтя е Алдулф. Може и да почитат правилните богове, но бих предпочел да се махнат. Защо? Как тъй защо? Учуди го въпросът ми. Защото земята не е тяхна, ето защо. Искам да мога да ходя без страх, където си ща. Да не се кланям на някой само защото има меч. За нас законът е един, а за тях – друг. За тях няма закон, казах. Ако датчанин убие някой наш, продължи негодуващо е Алдулф. Какво могат да сторят неговите роднини? Няма Вергелт, няма Рив, няма господар, на когото да се оплачеш. Това беше вярно. Вергилд се наричаше кръвнината, изплащана срещу нечий живот. Всеки човек си имаше цена. За мъж се плащаше повече, отколкото за жена, освен ако жената не беше високопоставена, а за воин – повече, отколкото за фермер. Но цена винаги имаше и убиецът можеше да избегне смъртното наказание, ако семейството на жертвата приемеше да му се плати. Рийвът пък отговаряше за прилагането на законите и бе подчинен на лорда.
но с идването на датчаните цялата тази щателно изградена правосъдна система се беше разпаднала. Закон нямаше, освен ако датчаните не кажеха, че има, и той бе такъв, какъвто на тях им изнасяше. На мен подобен хаос ми допадаше, ала аз се намирах откъм привилегированата страна. Бях приближен на Рагнар и той ме защитаваше, но без него щях да съм не по-добре от всеки скитник или роб. Чичо ти се примирява с положението, каза Алдулф, но не и Белка. Помниш ли го? Червенокосият, кривоглед свещник със сакатата ръка. Срещнах го миналата година. Отвърнах. Така ли? Къде? Беше в Уесекс, заедно с Алфред. Чак в Уесекс, възкликна Алдулф. Виж ти колко далеч е отишъл. Бива си го този Белка, нищо, че е свещеник. Избяга, защото не можеше да понася датчаните. Чичо ти направо побесня. Искаше да го убие. Това мина ми през ума, несъмнено се дължеше на факта, че Белка бе отмъкнал документите, доказващи правата ми над Бебанбург. Той искаше да убие и мен. Отвърнах. А аз още не съм ти благодарил, задето си нападнал Уеланд. Чичо ти щеше да ме даде на датчаните за тази постъпка, но те така и не дойдоха да искат отплата. Е, сега вече си с тях, тъй че по-добре свиквай. Елдулф помисли върху това за секунда. А защо и ние да не отидем в Уесекс? Попита. Защото западносаксонците искат да ме правят свещеник, а аз искам да бъда воин. Тогава в Мерсия тя се управлява от датчаните. Но Вуйчо ти живее там. Вуйчо ми, братът на майка ти, рече той, удивен, че не познавам собствените си роднини. Лорд Етелулф стига да е още жив. Баща ми никога не е говорил за майка ми, защото я обичаше. Тя беше красавица, истинско съкровище и умря при раждането ти. Етелулф значи. Същият. Но защо ми беше да ходя при Етелулф, след като имах Рагнар? Вярно, той ми беше роднина. Обаче никога не го бях виждал и се съмнявах, че изобщо помни за съществуването ми. Нямах желание да го търся, а още по-малко да зубря граматика в Уесекс. Затова щях да остана с Рагнар. Това и казах на Еалдулф. Той ме учи да се бия, поясних му. Учиш се от най-добрите, а? Израмжа неохотно ковачът. Е, и аз така станах майстор. Като се учех от най-добрите. Еалдулф наистина бе добър майстор и макар против волята си, постепенно заобича Рагнар, защото той беше щедър и ценеше хубавите изделия. Към дома ни в Сюнингсвейт бе добавена ковачница и Рагнар плати доста сребро за пещ на ковалня, а също за големите чукове, клещи и пили, от които се нуждаеше Еалдулф. Вече бе дълбока зима, когато всичко беше готово. Купиха руда от Юферуик и нашата долина заехтя от звъна на метал. Дори в най-студените дни в ковачницата бе топло и мъжете се събираха там, за да си разменят истории и гатанки. Еалдулф знаеше много гатанки и аз ги превеждах на хората на Рагнар. Повечето бяха за мъже и жени и за нещата, които те вършиха помежду си. Тези бяха лесни за отгатване, но аз повече обичах сложните, като например тази майка ми и баща ми ме зарязаха като мъртва, но една добра родственица ме загърна и приюти. Убих децата й, но тя пак ме обичаше и ме отхрани, докато не се извисих над къщите на хората и чак тогава я напуснах. Колкото и да си блъскахме главите с датчаните, не можехме да я отгатнем, а Еалдулф отказваше да ни разкрие отговора. Научих го едва, когато я казах на Брида. Куковицата, разбира се, рече тя на мига и естествено беше права. До пролета ковачницата вече се нуждаеше от разширение и Еалдулф се трудеше без спир, изработвайки мечове, копия, брадви и лопати. Веднъж го попитах дали не му е противно, че работи за датчаните, а той просто свира мене, че аз работех за тях и в Бебанбург, нали Чичо ти им играе по свирката. Но те не живеят там. Да, но идват когато си пожелаят и той им плаща дан. Думите му бяха прекъснати от неочакван вик отвън, който ми се стори пропит от чиста ярост. Изтичах от ковачницата и видях Рагнар застанал пред къщата, докато отдолу по пътеката се задаваше група мъже, предвождани от воин на кон. И то какъв воин? Облечен в ризница, с скъп шлем, окачен отстрани на седлото, ярко боядисан щит, дълъг меч и ръце целите отрупани с гривни. Беше млад, с дълга руса коса и гъста златиста брада. В отговор на вика на Рагнар,
той също изрева като разгонен елен. После Рагнар се втурна насреща му и аз почти си помислих, че онзи ще пришпори коня и ще извади меча си, но вместо това той скочи от седлото и се завтече нагоре по хълма. Когато се срещнаха, двамата се прегърнаха и взеха да се тупат по гърбовете. Рагнар се обърна към нас, а на лицето му грееше усмивка, способна да озари и най-тъмното кътче на ада. «Моят син!» – извика той. «Моят син!» – това беше Рагнар младия, пристигнал с дружината си от Ирландия. Макар да не ме познаваше, ме сграбчи в обятията си, отлепвайки ме от земята, завъртя сестра си, тупна Рорик зад тила, целуна майка си, развика се на слугите, разхвърля за подарък брънки от сребърна верига и погали кучетата. Същата вечер се състоя пир, по време на който той ни разказа за себе си, че вече е командир на собствен кораб, че се прибира само за няколко месеца и че Ивар го иска обратно в Ирландия през пролета. Толкова много приличаше на баща си, че незабавно го харесах. Къщата бе винаги весела, когато той се намираше наоколо. Част от хората му останаха да зимуват при нас и си запълваха времето, като сечаха дървета и добавиха към къщата просторна зала, подобаваща на един ъръл от дебели гради и с висок фронтон, на който бе закован глигански череп. «Ти си късметлия», каза ми той един ден, докато настилахме новия покрив с дебел пласт ръжена слама. «Защо?» «Защото баща ми не те е убил при Юферуик». «Вярно е, но той винаги умеел да преценява хората», добави Рагнар младия, като ми подаде гарнето с пиво и приседна върху билото на покрива, зареял поглед към долината. «Хубаво е тук». «Да, мястото е добро». «А как е в Ирландия?» «Блата и каманаци утрят», ухили се той. «А и скрелингите са проклет народ». Датчаните наричаха местното население скрелинги. «Но за това пък се бият добре. Там има много сребро и колкото повече се бием с тях, толкова повече сребро получаваме. Ей, всичкото ли ще изпиеш? Или ще оставиш малко и за мен?» Върнах му гърнето и той го пресуши на един дъх, като избърса с длан течността, стекла се по брадата му. «Харесва ми Ирландия», рече, като го остави на страна. «Но не желая да живея там. Ще се върна тук. Ще си намеря земя в Уесекс. Ще се оженя и ще пусна шкембе. Защо не го направиш още сега? Защото Ивар ме иска при себе си, а той е добър господар. Мен пък ме плаши. Добрият господар трябва да е страшен. Но баща ти не е. Не е за теб, но я си представи какъв е за онези, които убива. Би ли искал да се изправиш срещу Арл Рагнар безстрашния в стена от щитове?» «Не, значи е страшен», заключи ухилено той. «Впрочем, докато отсъствам, гледайте да превземете Уесекс и да ми намерите там земя, за да дебелея на спокойствие. След като приключихме с покрива, трябваше да отидем в гората, за да задоволим ненаситния апетит на Елдулф за въглища. Те бяха единственото гориво, чиято топлина бе достатъчна за топене на желязото. Той бе показал поне на дозина от хората на Рагнар как да ги произвеждат, но Брида и аз си оставахме най-добрите му работници и затова прекарвахме много време сред дърветата. Купчините от дърва трябваше да тлеят поне 3 дни, за да се увъглят както трябва и се нуждаеха от постоянно внимание. Често пъти нощувахме край тях, следейки за изданическите струйки дим, процеждащи се през дебелата покривка от папрат и торф. Те означаваха, че огънят вътре се разгаря твърде силно и трябваше да се катерим по купчината, за да запушваме пролуките с пръст. Елдулф предпочиташе елшата пред всяка друга дървесина, затова използвахме нея, когато успявахме да я намерим. Изкуството се състоеше в увъгляване на стволовете, без да им позволиш да се запалят. При това теглото им намаляваше около 4 пъти, превръщайки ги в леки черни късове. Изграждането на купчината можеше да отнеме цяла седмица. Внимателно подреждахме дървата в плитка яма, а в средата оставяхме отвор, който се запълваше с въглища от предната партида. Покривахме всичко с пласт от папрат, после с торфени чимове и накрая запалвахме въглищата в средата. Щом се разгоряха добре, затваряхме плътно и този отвор. Сега по тайния тъмен огън трябваше да се контролира. Пускахме по малко въздух през тесни процепи в покривката, но ако посоката на вятъра се променеше, те трябваше да се запушват и да се правят нови.
Работата беше пипкава и еднообразна, ала на мен ми харесваше. Чувствах се като скедугенган, прекарвайки нощите в гората, край тлеещите купчини, при това с мен беше и Брида, а ние вече бяхме станали повече от приятели. При едно от тези бдения тя загуби първото си бебе. Дори не знаеше, че е бременна, докато една нощ не я обхванаха конвулсии и пронизващи болки. Поисках да изтичам и да доведа Зигрид, обаче тя не ми позволи. Каза, че знае какво се случва, но аз бях толкова оплашен от състоянието й, че треперих от страх до сутринта. Точно преди изгрев слънце тя роди мъничко, мъртво момченце. Заровихме го заедно с плацентата и Брида едва до крета до къщи, където Зигрид, разтревожена от вида й, я нахрани с бульон от овчи мозък и прас и я накара да си легне. Вероятно е отгатнала причината за неразположението й, защото през следващите дни се държа рязко с мен и подметна на Рагнар, че е време Брида да се омъжи. Тя наистина вече бе на възраст, навършила 13 години, а в Сюнингсвейт имаше поне дозина датски войни, които се нуждаеха от съпруги. Но Рагнар заяви, че тя носи на хората му късмет и че иска да язди с нас, когато нападнем Уесекс. И кога ще стане това? Попита го Зигрид. До една година. Най-много две. А после? После Англия вече няма да съществува, каза Рагнар. Цялата ще е наша. И наистина, ако и последното от четирите кралства паднеше, Англия щеше да се превърне в датска държава. И всички ние трябваше да станем датчани, роби или пък да умрем. Когато дойде празникът Юле, Рагнар младия спечели всяко едно състезание в Сюнингсвейт. Той хвърляше камъни по-далеч от всички, надви най-яките борци и дори успя да надпие собствения си баща. Последваха мрачните зимни месеци, а когато пукна пролета и бурите отихнаха, дойде време за отпътуването му. В навечерието се състоя тъжно пиршество, а в сивото утро той напусна дома и поведе хората си по пътеката под рамящия дъжд. Рагнар гледа подира им чак докато не се изгубиха в долината, а после се обърна към новопостроената си зала с сълзи на очи. «Той е свясно момче», ми каза. «И аз го харесвам», отвърнах искрено. И след много години, когато го срещнах пак, още го харесвах. След заминаването му къщата до някъде опустя, но все пак аз пазя хубави спомени от пролета и лятото, защото през онези дълги дни Алдулф ми изкова меч. «Дано е по-добър от предишния ми», казах нетактично. «Кой предишен?» «Онзи, който носех при битката за Юферуик?» «Че него не съм го изработил аз?» «Баща ти го купи от пазара в Бареуик и аз му казах, че е пълен буклук. Пък беше и къс, добър за клане, нападки може би, но не и за бой. Какво стана с него?» «Огъна се», казах, спомняйки си как Рагнар се бе смял на жалкото ми оръжие. «Меко желязо, момче, меко желязо». После ми поясни, че желязото е два вида – меко и твърдо. Твърдото режело най-добре, но било крехко и меч, направен от него. Щял да се счупи при първия по-силен удар. Мекият метал от своя страна се огъвал, както бях научил, и от собствения си горчив опит. Затова най-добре е да използваме и двете. Гледай сега. И аз го наблюдавах, докато изработи 7 железни пръчки. Трите бяха от твърдо желязо. Той самият не беше съвсем сигурен как се получава така. Знаеше само, че ако нажежение до червено метал се остави в горящите въглища и се улучи точното време, той ще стане твърд и неугаваем. Другите 4 пръчки бяха по-дълги и стояха далеч по-кратко в пеща. Той усука всяка от тях, тъй че накрая пак изглеждаха прави, но дължината им стана колкото на първите 3. «Защо правиш това?» – попитах. «Почакай и ще видиш», – отвърна тайнствено той. Когато завърши 7-те пръчки, всяка бе дебела колкото палеца ми. 3 бяха от твърдия метал, който Рагнар наричаше стомана, а 4 – от меко, красиво усукано на спирала желязо. Една от твърдите пръчки бе по-дълга и малко по-дебела от останалите. Тя щеше да представлява гръбнака на оръжието, а допълнителната й дължина да послужи за прикрепване на дръжката. Елдулф развъртя чука и я сплеска, докато не заприлича на много тънък и крехък меч. После нареди 4-те усукани пръчки около нея, но 2 от всяка страна, а последните 2 прикрепи откъм ръбовете, те щяха да се превърнат в режещите остриета. Всичко това изглеждаше нелепо, като сноп от случайно събрани железа.
но истинската работа едва започваше. Тя се състоеше в многократно нагряване и коване. Металът сияеше в червено, черната шлака се отделяше и падаше, чукът звънеше, от наковалнята хвърчаха искри, водата за охлаждане съскаше и вдигаше пара. Това продължаваше търпеливо, дни наред, като оръжието бавно добиваше форма под ръцете на Ялдулф. Пред очите ми четирите усукани пръчки от меко желязо, които сега се бяха заварили и слели с по-твърдата стомана, се изгладиха, станаха плоски и образуваха чуден мотив от повтарящи се матови ивици. Те не личаха на пряка светлина, но се виждаха в сумрака или ако дъхнеш върху острието през студен зимен ден. Змийски дъх, така ги нарече Брида и аз реших да дам същото име на меча си. Змийски дъх. Накрая Ялдулф добави последния детайл – улеи, които вървяха по средата на двете страни, от дръжката чак до върха. Обясни ми, че те ще пречат на оръжието да засяда в тялото на врага. Канали за кръв, израмжа свирепо. Топката в края на дръжката беше от желязо, също както и масивният ти напречник, големи, прости и без украса. Когато всичко беше готово, аз сам изработих чирени от ясен. Исках Ялдулф да ги украси със сребро или позлатен бронз, но той отказа с думите. Това е инструмент, господарю, просто инструмент, който да ти улесни работата, не по-различен от моя чук. Той завъртя острието, тъй че то лови слънчевата светлина и един ден, добави, навеждайки се към мен, с него ще убиваш датчани. Змийски дъх беше тежко оръжие, твърде тежко за 13-те ми години, но с времето щеше да ми дойде по мярка. Върхът му бе по-източен, отколкото се нравеше на Рагнар, но това го правеше по-добре балансирано, защото външният край не тежеше излишно. Рагнар обичаше тежеста именно там, за да раздробява вражите щитове. Аз обаче предпочитах бързината и подвижността. Благодарение на умението на Ялдулф, змийски дъх никога не ме подведе. Не се огъна, не се счупи и аз още го притежавам. Той е леко нащърбен от битките, старите му ясенови чирени са сменени и е станал по-тънък от безбройните заточвания, но все още е красив и аз понякога дъхвам върху страните му, за да видя как красивите шарки се появяват отново, синкави и сребристи, като магия върху повърхността на метала. Тогава си спомням за онова далечно лято в Нортумбрия и за Брида, съзерцаваща отражението си в новоискованото острие. В змийски дъх са вложени заклинания. Ялдулф имаше свои собствени, които така и не ми разкри заклинанията на ковача. Брида също отнесе оръжието в гората и се губи там цяла нощ, без да ми каже какво е правила с него – заклинанията на жената. А на следващото жертвоприношение, когато убихме фямата мъж, жребец бик, овен и паток, аз помолих Рагнар да използва за мъжа моя меч, за да разбере Один, че змийски дъх съществува и да погледне благосклонно на него. Това бяха моите заклинания на езичник и войн. И мисля, че Один наистина го е видял, защото от тогава насам змийски дъх е погубил повече хора, отколкото мога да си спомня. После наближи краят на лятото и преди есента да разбунтува морето със своите ветрове. Ние поехме на юг. Беше време да заличим Англия, тъй че опънахме платна към Уесекс. 1 Иеремия 4:6. Бележка на преводача. Две е беда достопочтени или беда преподобни. 672-735. Английски бенедиктински монах. Написал голям брой исторически творби. Бележка на преводача. 3. Е остра или остара. Древногерманска богиня на пролета и възраждането на природата. Бележка на преводача. Глава 5. Събрахме се пред Юферуик, където жалкият крал Егберт бе принуден да инспектира войските и да им пожелая успех. Той мина на кон покрай брега на реката, където бяха пристанали корабите, а обветрените им екипажи стояха строени на брега и го гледаха презрително, понеже знаеха, че не е истински крал. Зад него яздаха Кертан и Свен, вече част от датската му стража. Макар да предполагах, че работата им се състои колкото в това да пазят Егберт жив, толкова и да го държат пленник. Свен бе възмъжал и носеше дълъг меч, наметка от лисичи кожи и превръзка над липсващото си око. На ръцете му се виждаха две гривни. Баща му бе облечен в ризница и имаше огромна бойна брадва, преметната през рамото.
и двамата изглежда се бяха замогнали. Участвали са в клането при Струншал, каза ми Рагнар. Това беше големият женски манастир близо до Йоферуик и мъжете, погрижили се за опустошаването му, бяха взели добра плячка. Все още искам да ти служа, каза Киртан на Рагнар, макар и без предишното унижено смирение. По ръцете му имаше поне дозина гривни. Имам нов корабоначалник на твое място. Отвърна само Рагнар и Киртан и синът му отминаха, макар Свен да се обърна и да ми направи дяволския знак с лявата си ръка. Новият корабоначалник се казваше Туки, съкратен от Турбьорн, и беше великолепен моряк и още по-добър воин. Разказваше истории за това как плавал със свеите до непознати земи, където царяла вечна зима и не растели никакви дървета, освен брези. Твърдеше, че там царували гиганти, а местните ядели децата си и имали трето око на Тила. И някои от хората му вярваха. Загребахме на юг през един от последните дни на лятото. Придържахме се близо до пустите брегове на източна Англия, а нощите прекарвахме на сушата. Насочвахме се към устието на река Темес, която според Рагнар щеше да ни отведе дълбоко в сушата, чак до северните граници на Уесекс. Сега той командваше флота. Ивар Безкосния се бе върнал в покорените земи на Ирландия, отнасяйки дарено от Рагнар злато за най-големия му син, а оба бе зает да опустошава Далриада, територията северно от Нортумбрия. Посна е плячката там, каза пренебрежително Рагнар. Но оба, подобно на Ивар, бе натрупал толкова много съкровища от нашествията си в Нортумбрия, Мерсия и източна Англия, че не се интересуваше особено от разграбването на Уесекс. Макар, както ще стане дума по-късно, те първа предстоеше да промени решението си и да дойде на юг. Но за момента Ивар и оба отсъстваха и главният удар срещу Уесекс щеше да се предвожда от третия им брат, Халфдан, който напредваше с армията си от източна Англия, за да се срещне с нас някъде по течението на Темес. Рагнар не беше доволен от тази промяна в командването. Мърмореше, че Халфдан е необуздан глупак, твърде буен и самонадеен. Успокояваше го обаче споменът за моята среща с Алфред, потвърждаващ, че Уесекс се управлява от мъже, уповаващи се на християнския бог, за когото бе доказано, че няма никаква сила. Докато ние имахме Один, имахме Тор, имахме своите кораби, бяхме истински войни. След 4 дни достигнахме Темес и започнахме да гребем срещу мощното й течение, докато тя постепенно се стесняваше. На първата сутрин, когато навлязохме в нея, виждахме само северния бряг, спадащ към територията на източна Англия, но към обяд се показа и южният, като смътна ивица на хоризонта. Това бе кралство Кент, вече част от Уесекс. До вечерта бреговете се сближиха на по-малко от километър, но по тях нямаше нищо особено за гледане, защото реката течеше през скучни, еднообразни блата. Когато имаше прилив, използвахме него, а когато нямаше, се потяхме с веслата, напредвайки неотклонно срещу течението, докато накрая за пръв път в живота си зърнах Лундене. Мислех Йоферуик за голям град, но в сравнение това тук той бе просто едно село. Лундене бе огромен и задимен, построен на мястото, където се срещаха границите на Мерсия, източна Англия и Уесекс. Бургред от Мерсия бе негов господар, следователно вече се считаше за датско владение и никой не излезе да ни попречи, когато пристанахме край поразителния мост, простиращ се през широката река. Скоро заобичах това място. Не така, както обичам Бебанбург, но в Лундене имаше живот. Какъвто не бях срещал никъде другаде, защото и никъде нямаше друг подобен град. Алфред веднъж ми каза, че тук се практикува всеки грях под слънцето и с удоволствие мога да потвърдя, че наистина е така. Той се молеше за това място, а аз му се наслаждавах и още помня немия възторг, с който се взирах в разпрострелия се върху два хълма град, докато корабът на Рагнар изплуваше като призрак от мъглата. Беше мрачен ден и дъждът упорито шибаше над реката, но за мен гледката сякаш бе озарена от магична светлина. Всъщност, това бяха по-скоро два отделни града. Първият на изток бе старият, построен още от римляните. От тук започваше мостът, преминаващ над реката чак до мочурищата край южния й бряг. Този град се състоеше от каменни постройки и имаше каменна стена, не отбранителен вал от пръст и колове,
а истинска зидана стена, дебела и висока, опасана от ров. Ровът преливаше от буклуци, а стената на места бе разрушена и изпъстрена от дървени кръпки, но същото важеше и за самия град, където до огромните римски здания се прислоняваха дървени бараки, покрити със слама и тръстика. Някои мерсийци живееха в тях, но повечето сякаш не изпитваха охота да се заселват наоколо. Един от кралете им си бе построил тук дворец, а на върха на хълма бе изградена голяма църква с каменни основи и дървени стени, но повечето от жителите, сякаш боейки се от духовете на римляните, бродещи сред стените, предпочитаха да обитават новия град, разпрострял се далеч на запад. Старата част някога бе разполагала с кейове и пристани, ала те отдавна бяха изгнили, тъй че бреговата ивица източно от моста представляваше коварно място, изпълнено с изпочупени, почернели стълбове, стърчащи от водата като нащърбени зъби. Новият град също се намираше на северния бряг на реката, върху нисък хълм малко по-нагоре по течението, и имаше полегат чакълест плаж, стигащ до чак първите къщи. Никога не съм виждал по-противен плаж от този, вонящ от човешки мръсотии и трупове на животни. Затънал в отпадъци, сред които стърчаха слузестите ребра на отдавна изоставени кораби и ровеха шумния та от чайки. И все пак, именно до тук, трябваше да стигнем със своите кораби, а за целта се налагаше първо да се преборим с препятствието мост. Само боговете знаят как римляните са успели да построят подобно нещо. Човек можеше да върви от единия край на Юферуик до другия и пак нямаше да измине разстояние, колкото цялата дължина на моста при Лундене. Макар че през онази 871 година части от него вече бяха пропаднали и неизползваеми. Двете арки по средата отдавна се бяха срутили в реката, но старите римски колони, поддържали някога пътя отгоре им, още стояха. Водата се пенеше заплашително покрай тях, надигайки се от едната им страна, за да се впусне в буен поток от другата. За да достигнем вонящия плаж край новия град, трябваше да преминем през една от пролуките, но никоя не беше достатъчно широка, за да пропусне кораб с разперени гребла. «Сега ще стане интересно», каза сухо Рагнар. «Ще успеем ли?» попитах аз. «Щом те са успели?» посочи той скелетите на кораби от другата страна. «Значи и ние ще можем». Бяхме пуснали котва, чакайки останалата част от флота да ни настигне. Франките, продължи Рагнар, са изградили мостове като този над всичките си реки. Знаеш ли защо го правят? За да ги прекосяват. Пробвах с очевидния отговор. За да ни пречат да плаваме нагоре по теченията им. Ако аз управлявах Лундене, щях да поправя този мост. Затова нека бъдем благодарни, че англичаните не са си дали труда. За да преминем отвъд, изчакахме разгара на прилива. Той настъпваше по средата между най-високата и най-ниската точка, когато тласъкът от към морето намаляваше силата на водата, прииждаща между колоните. В това кратко време се умявахме да прекараме по 7 или 8 кораба през пролуката. За целта те трябваше да гребат с всички сили, набирайки инерция, и в последния момент да вдигнат веслата, за да не закачат колоните отстрани. Не всички успяха от първия път. Сам видях два от тях да се извъртат и блъскат в каменните постаменти, отпращани назад от течението сред порой от ругатни и трясък на счупени гребла. Летящата осойница обаче се справи, като отвъд моста почти спря. Но ние спуснахме най-предните гребла и сантиметър по сантиметър и я измъкнахме от засмукващата ни празнина. После екипажите на два от вече преминалите кораби ни хвърлиха въжета и ни изтеглиха по-далеч от моста, докато изведнъж се озовахме в тихи води и безпрепятствено загребахме към плажа. На южния бряг, по ниските хълмове отвъд тъмните блата, имаше конници, които ни наблюдаваха. Това бяха западносаксонците и навярно брояха корабите, за да добият представа за размера на великата армия. Така я наричаше Халфдан, великата армия на датчаните, дошла да превземе Англия, макар за момента далеч да не можехме да се наречем велики. Щяхме да чакаме в Лундене пристигането на още кораби и докато пехотата се стече по дългите римски пътища от север. Уесек за сега можеше да си отдъхне. Докато чакахме Брида, Рорик и аз разучавахме града. Рорик отново боледуваше и Зигрид не искаше да го пуска на експедицията. Ала той се примоли, а Рагнар също я увери,
че пътуването по море само ще укрепи здравето му, и ето, че той бе тук блед, не по-малко жаден за приключения, колкото и аз. Рагнар ме бе накарал да оставя гривните си и змийски дъх, твърдейки, че градът е пълен с кръци. Първо обиколихме новата част, бродейки зловонните й улици. В къщите се виждаха работещи кожари, медникари, ковачи. Жени тачаха на станове, в един двор колеха цяло стадо овце, имаше магазини, предлагащи грънци, сол, живи змиорки, хляб, дрехи, оръжие и какво ли още не. Църковните камбани вдигаха оглушителна врява всеки път, щом дойдеше време за молитва или подкараха някой умрял за погребение. По улиците бродеха глутници кучета, по стоборите бяха накацали кокошки, а над почернелите тръстикови покриви се стелеше тъст дим. Видях едната лига, толкова натоварена с нова тръстика, че едва се виждаше под нея. Надвисналите стебла дращаха пътя и закачаха и къщите от двете му страни. А двама роби биеха и ръчкаха с устени едва кретащите волове. Няколко мъже им се развикаха, че товарът е твърде голям, но те не им обърнаха внимание и продължиха напред, докато талигата не отнесе голямо парче изгнил покрив и тогава избухна бой. Навсякъде имаше просеци, слепи деца, безкраки жени, мъж с отворена язва на бузата. Говореха се езици, които никога не бях чувал, срещаха се странни чуждоземски облекла. А в стария град, който разгледахме на другия ден, видях двама мъже с тъмно кафява кожа. Рав ми каза, че идвали от Бланландия, макар да не бе сигурен къде точно се намира тя. Те носеха дълги роби, имаха закривени саби и разговаряха с един търговец на роби пред помещение, пълно с пленени англичани, които явно предстоеше да бъдат откарани в тайнствената Бланландия. «Ей, вие тримата!» – подвикна ни търговецът не съвсем шеговито. «Принадлежите ли на някого?» «На Арл Рагнар?» – отвърна Брида. «Който с удоволствие ще се отбие да те посети. Предайте на господаря си моите почитания», – рече той и се изплю, гледайки подирени. Сградите на стария град бяха изключителни. Построени още от римляните, високи и масивни, и макар стените им да бяха порутени, а покривите хлътнали, продължаваха да изглеждат впечатляващо. Някои имаха по 3-4 етажа и ние си играехме на гоненица по изоставените им стълбища. В тях почти не живееха англичани, което ги правеше удобни за нуждите на събиращата се датска армия. Според Брида, никой, който е с всичкия си, не би живял в римски град заради призраците, населяващи старите сгради. Аз самият не видях призрак, но не изключвам да е била права, защото всички изпитвахме смътен трепет, надзъртайки в тъмните, осеяни с колони подземие. Останахме в Лундене седмици наред и дори когато войската на Халфдан се присъедини към нас, не поехме на запад. Пращахме само конни отреди за продоволствие, но инак великата армия продължаваше да се събира. Някои от мъжете взеха да негодуват, че чакаме твърде дълго и така даваме на западносаксонците ценно време да се подготвят, но Халфдан настояваше да чакаме. Понякога вражески съгледвачи наобикаляха града и на два пъти избухнаха схватки между тях и наши конници, ала с наближаването на Юлия крал Алфред и явно реши, че няма да предприемем нищо до пролета и спря да изпраща патрули. «Ние обаче не чакаме идването на пролета», каза ми Рагнар, «а на най-лютата зима». «Защо?» «Защото никоя армия не поема на поход през зимата», усмихна се хищно той. «Тогава западносаксонците ще си бъдат по домовете, насядали край огъня да се молят на своя немощен бог. Докато се запролети утрет, цяла Англия ще е наша». Междувременно всички работехме. Аз събирах дърва за горене и когато не влачех дънери от гористите хълмове северно от града, изучавах изкуството на боя. Рагнар помоли Туки, новия си корабоначалник, да ми преподава, а той беше добър учител. След като ме наблюдава известно време да упражнявам основните удари, ми каза просто да ги забравя. При стената от щитове, бяха думите му, най-много помага дивата ярост. Умението и хитростта също са полезни, но по-яростният побеждава. Ето, вземи един от тези, подаде ми той къс, широк сакс, далеч по-масивен от онзи, който носех преди. Намръщих се на оръжието, защото бе много по-късо от змийски дъх и съвсем не толкова красиво,
но самият Туки носеше същото на колана си и ме увери, че в близък бой то върши по-добра работа от меча. Когато противникът е на една ръка разстояние, каза, нямаш място да замахнеш и сечеш. Затова приклякаш, мушкаш напред и му разпаряш слабините. Той накара Брида да вземе един щит и да се престори, че се отбранява. После ме придърпа вляво от себе си и замахна над главата и с дясната ръка. Тя инстинктивно вдигна щита. Спри, викна Туки и тя замръзна неподвижно. Ето, виждаш ли, посочи ми той щита. Другарят ти кара противника да се пази отгоре, а ти в това време го ръгаш в слабините. След това ми показа и още трикове. Аз ги упражнявах, защото ми допадаха, а колкото повече се упражнявах, толкова по-силен и ловък ставах. Обикновено провеждахме тренировките си на римската арена. Така я наричаше Туки – арена, макар че нито той, нито аз знаехме какво означава думата. Тя обаче бе удивително място, пълно с интересни неща. Представете си открито пространство с големината на поле, обградено от огромни стъпаловидни каменни тераси, в чието изронени фуги сега никнеха бурени. Мерсийците, както по-късно научих, провеждали тук градските си събрания, но според Туки римляните я използвали за зрелищни боеве, в които умирали хора. Може би това бе просто поредната му фантастична измислица. Но арената действително бе огромна, невъобразимо огромна, чудовищна постройка, дело на великани, пред която ние изглеждахме джуджета. Беше толкова голяма, че цялата великата армия можеше да се събере в нея и пак да остане място за още две такива армии по стъпаловидните седалки. Юля дойде с обичайното ядене и пиене и войската ни повръщаше където свари по улиците, но ние все още не тръгвахме. Не след дълго обаче предводителите на великата армия се събраха в двореца близо до арената. Брида и аз, както обикновено, трябваше да служим за очи наравно, а той от своя страна ни обясняваше какво виждаме. Срещата се състоя в църквата на двореца, римска постройка със сводест таван под формата на бъчва. Върху него бяха изрисувани луна и звезди, но сега синята им и златната боя почти се беше излющила. По средата на църквата бе запален голям огън, от който високото помещение се изпълваше с гъсти кълба дим. Халфдан председателстваше събранието от олтара, а край него се бяха наредили военачалниците. Един от тях бе грозен мъж, с тъповато лице, голяма кафява брада и липсващ пръст на лявата ръка. Това е Баксек, каза Нирам. Величае се за крал, макар че не е по-различен от всички останали. Баксек, както се оказа, бе дошъл от Дания това лято, водейки със себе си 18 кораба и близо 600 мъже. До него стоеше белокос човек, висок и мрачен, стик на лицето. Ърл Сидрок, поясни Рам. Синът му вероятно също е с него. Да не е един висок и суполив, попита Брида. Същият, Сидрок младия. Вечно под смърча. А Рагнар там ли е? Да, отвърнах аз. Стои до един дебелак, който постоянно му шепне нещо и се подхилва. Харалд, рече Равн. Чудех се дали ще се появи. Той също е крал. Наистина, учуди се Брида. Е, поне така се нарича и действително владее 2-3 кални поля с стадо миризливи прасета. Всички тези мъже бяха дошли от Дания, а освен тях имаше и други, като Ерл Френа, който бе довел хората си от Ирландия, или Ерл Осберн, предвождал гарнизона в Лундене до пристигането на армията ни. Взети заедно, всички тези крале и ерлове бяха събрали над 2000 бойци. Осберн и Сидрок предложиха да се пресече реката и да се удари право на юг. Така, според тях, Уесекс щеше да се окаже разделен на две и източната му част, представляваща кралство Кент, да бъде лесно превзета. В Контварабург трябва да има голямо съкровище, настояваше Сидрок. Там е главното светилище на тяхната религия. И докато ние превземаме това светилище, възрази Рагнар, те ще ни изненадат в гръб. Основните им сили не са на изток, а на запад. Победим ли запада, цял Уесекс ще падне. После можем да се занимаем с Контварабург на спокойствие. В това се състоеше спорът. Дали да се започне с по-лесната част, или първо да се атакуват най-важните твърдини, разположени на запад. Думата бе дадена на двама мъже, датски търговци, завърнали се от Редингум едва преди две седмици.
Този град се намираше на няколко километра нагоре по реката, на границата на Уесекс. Според чутото от тях, крал Етелред и неговият брат Алфред събираха армията от своите владения и към момента тя наброяваше не по-малко от 3000 души, от които надали ще се съберат и 300 истински бойни. Вметна саркастично Халвдан и бе възнаграден от публиката, която заудря с мечове и копия по щитовете си. Този звук още отекваше под сводестия таван на църквата, когато влезе нова група войни, водени от огромен, плещест мъж, облечен в черно. Той изглеждаше внушително, гладко избръснат, със смръщено чело и явно много богат, защото на металото му бе пристегнато с масивна закопчалка от злато и кихлибар, ръцете му бяха отрупани с златни гривни, а на врата си носеше златен чук на торна дебела веришка. Присъстващите се отместиха, за да му сторят път. Тишината, тръгнала първо от онези най-близо до него, постепенно се разпростря над цялото помещение, а при повдигнатото настроените се смени с тревожно очакване. «Кой влезе?» – попита шепнешко мрам. «Много едър човек», – отвърнах. «С цял куп гривни, мрачен в метна брида и облечен в черно. А, Ерл Гутрум», – заключи Равн. «Кой е той?» «Наричат го Гутрум злощастния. С всичкото това злато можеш да дадеш на Гутрум и целия свят», – каза Равн. «И той пак ще реши, че си го измамил. От косата му виси някаква кост», – обади се брида. «Трябва да го питаш за нея», – подсмихна се Равн, но не обясни нищо повече за коста, която всъщност бе човешко ребро, обковано със злато. Гутрум злощастния бе датски ерл, установил се за зимата в Бенфльот. Селище доста на изток от Лундене, от към северната страна на устието на Темес. След като поздрави мъжете, струпани край олтара, той обяви, че е дошъл по реката, водейки със себе си 14 кораба. Никой не го аплодира. Гутрум притежаваше най-киселата и намусена физиономия, която някога бях виждал. Сега млъкна и се вторачи в присъстващите като подсъдим, очакващ сурова присъда. «Ние решихме», – наруши неловката тишина Рагнар, – «да тръгнем на запад». Никакво подобно решение не бе вземано, но и никой не се обади, за да му възрази. Екипажите на онези кораби, които вече са минали моста, ще плават по реката, а останалата армия ще се придвижва пеша или на коне. «Аз ще пътувам с корабите си», – каза Гутрум. «Те минаха ли вече моста?» «Ще пътувам с корабите си», – повтори Гутрум, давайки ни да разберем, че флотата му все още е надолу по течението. «Ще бъде най-добре», – продължи Рагнар, – «да тръгнем още утре». През последните няколко дни цялата велика армия се бе събрала в Лундене, прииждайки от селищата на изток и на север, където бе разквартирувана, и с напредването на времето безценните ни хранителни запаси бързо намаляваха. «Все едно ще дойда с корабите», – рече упорито Гутрум. «Притеснява се, че няма да може да натовари достатъчно плячка на конете», – прошепна ми Равн. «Иска корабите да са с него, за да ги напълни със съкровища». «Защо изобщо го вземат със себе си?» – попитах. Бе очевидно, че никой не харесва Ерл Гутрум и неговото пристигане е колкото нежелано. Толкова и неудобно, но вместо отговор Равн просто свира мене. Явно, щом Гутрум бе тук, трябваше да участва. Това бе също толкова непонятно за мен, колкото и фактът, че Ивар и Оба не се присъединяват към кампанията. Вярно, че и двамата бяха богати и надали им трябваше да грабят още, но те от години обсъждаха как ще превземат западносаксонците, а ето че сега просто обръщаха гръб. Гутрум също не се нуждаеше от повече земи или богатства, ала той самият бе на друго мнение, затова и бе дошъл. Такива бяха датските порядки. Мъжете участваха в армията, ако имаха желание, иначе просто си стояха вкъщи и нямаше никаква власт, която да ги накара да постъпят иначе. Сега Халвдан се очертаваше като лидер на великата армия, но той не всяваше респект сред хората като страховитите си по-големи братя, затова не можеше да стори нищо без подкрепата на останалите военачалници. С времето научих, че всяка войска се нуждае от един предводител. Сложиш ли двама души начело, силата й намалява наполовина. На корабите на Гутрум им трябваха 2 дни, за да преминат моста. Те бяха прекрасна гледка, по-големи от останалите датски съдове, с боядисани в черно драконови глави, увенчали носовете и кърмите им.
Екипажите им, а те бяха многобройни, също бяха облечени в черно. Черни бяха дори щитовете им и макар да считах Гутрум за най-злощастния човек на света, трябваше да призная, че армията му бе внушителна. Може и да загубихме 2 дни, но за това пък спечелихме неговите черни бойци. От какво имаше да се боим? Великата армия се бе събрала, и то посред зима, когато врагът най-малко очакваше нападение. При това този враг бе предвождан от крал и принц, интересуващи се повече от молитви, отколкото от сражение. Цял Уесекс лежеше пред нас, а за него отдавна се знаеше, че е едно от най-заможните кралства в света, съперничещо на Франкия по съкровища, пълно с църкви и манастири, преливащи от злато, с население, натежало от ребро, узряло за клане. Всички щяхме да станем богати. И тъй, ние тръгнахме на война. Кораби по зимната Темес. Кораби плъзгащи се покрай крехки тръстики, безлистни върби и голи елши. Мокри весла, проблясващи под бледата лунна светлина. Зверските глави бяха издигнати върху носовете им, за да всяват ужас сред жителите на земите, през които преминавахме, а това бяха добри, плодородни земи, макар и напълно обезлюдени. Краткото пътешествие бе съпроводено от почти празничен дух, който дори присъствието на мрачните кораби на Гутрум не смогваше да наруши. Мъжете танцуваха по греблата, същия номер, който бях видял Рагнар да изпълнява в онзи далечен ден, когато трите му кораба се появиха край Бебанбург. Аз също опитах и предизвиках бурни аплодисменти, когато цопнах във водата. Тичането по редицата от весла изглеждаше лесно отстрани, но трябваше само един от гребците леко да завърти дръжката, за да се подхлъзнеш и да паднеш. Водата беше ледено студена и Рагнар ме накара да сваля мокрите си дрехи и да се загърна в неговата мече шуба, докато се стопля. Мъжете пееха, корабите напредваха срещу течението, а мъглявите хълмове от север и от юг се сближаваха все повече, стеснявайки речното корито. С превалянето на деня зърнахме на хоризонта и първите конници. Те стояха и ни наблюдаваха. Стигнахме Редингум по здрач. Всеки от трите кораба на Рагнар бе натоварен с лопати, много от тях изковани от Еалдулф. И първата ни задача бе да изградим защитна стена. С пристигането на останалите кораби, все повече хора се включваха в работата и до падането на нощта лагерът ни бе преграден от дълъг, неравен насип. Той надали щеше да затрудни евентуалните нападатели, тъй като беше нисък и лесен за преминаване, но никой не дойде да ни обезпокои. Уесекската армия не се появи и на следващата сутрин, давайки ни възможност да направим укреплението си по-високо и внушително. Редингум е построен на мястото, където Кенет се влива в Темес, тъй че стената ни се простираше между 2 реки, преграждайки и едно малко, напуснато от жителите си градче, в което по-голямата част от нашите екипажи намериха подслон. Сухопътните ни сили още не се виждаха. Те напредваха по северния бряг на Темес, през мерсийски земи, и трябваше да търсят брод по-нагоре по течението. Тъй че, когато най-сетне се появиха, стената бе на практика завършена. Отначало ги взехме за западно-саксонската войска, но се оказа, че са просто хората на Халфдън, идващи от към вражеската територия, която бяха заварили изоставена. Южно от нас имаше гъсти гори. Оттам набавихме материал, за да изградим ограда от колове по цялата дължина на земния насип, която беше към 800 крачки. Пред стената изкопахме ров и го напълнихме с вода от реките от двете му страни. През него изградихме 4 моста, защитени с дървени укрепления. Това щеше да е нашата база. От тук можехме да предприемаме набези дълбоко във вътрешността и беше крайно време да го направим, защото с толкова много мъже и коне ни заплашваше глад, ако не попълнехме запасите си от зърно, добитък и сено. Носехме със себе си бъчви с пиво и чували с брашно, солено месо и сушена риба. Но останах удивен колко бързо се топяха тези купища от продоволствие. Когато възпяват войната, поетите говорят за ръкопашни боеве, летящи копия и стрели, звън на острията и трясък на щитове, падащи герои и горди победители, ала аз тепърва откривах, че всъщност всичко опира до храната. Как да нахраниш хората и конете? Как да набавиш запаси? Ситата армия е онази, която побеждава. А ако държиш конете в укрепление,
трябва да прибавиш в сметката и риенето на тор. Само два дни след пристигането на сухопътната ни армия храната взе да привършва и Ярл Сидрок, заедно с сина си, навлезе с голям отряд във вражеската територия, за да търси пълни обори и хамбари, но вместо на тях се натъкна на опълчението на Берокшир. По-късно научихме, че цялата идея за зимна офанзива изобщо не е била изненада за врага. Датчаните бяха добри в шпионирането, пращайки свои търговци предварително да проучват местата на предстоящите нападения. Обаче западносаксонците също разполагаха с достатъчно хора в Лундене, които ги бяха информирали за нашия брой и намерение. Те не само бяха събрали армия, за да ни посрещнат, но бяха призовали и подкрепление от Мерсия, където датското владичество все още бе разпокъсано. Берокшир се намираше непосредствено до границата с Уесекс и жителите му бяха прекосили реката, притичвайки се на помощ на своите съседи. Войската им се предвождаше от лорд на име Етелулф. Дали ставаше дума за войчуми? Много мъже носеха името Етелулф, но колко от тях бяха мерсийски лордове? Признавам, че се почувствах странно, чувайки името и се замислих за майка си, която никога не бях виждал. В представите си я виждах като добра, ласкава, любяща жена, която ме наблюдава от някъде. От рая, от Асгард или изобщо от мястото, където душите ни отиваха да прекарат вечния мрак. Знаех, че би се ужасила, задето съм в армията, настъпваща срещу брат и затова в онази вечер бях в потиснато настроение. Но същото важеше и за цялата великата армия, защото моят войчо, ако Етелулф наистина бе такъв, беше унищожил нашата експедиция за провизии. Отрядът, воден от двамата орлове, бе попаднал на засада. 21 датчани бяха убити, а 8 паднаха в плен. Англичаните също загубиха неколцина бойци и дадоха един пленник, но спечелиха победата и численото им превъзходство не променяше този факт. Датчаните очакваха да грабят и плечкосват, а вместо това се върнаха с подвити опашки, без жизнено необходимата храна. Те изпитваха срам, а и през цялата войска премина трепет, защото никой не очакваше, че англичаните могат да ни бият. Все още не гладувахме истински, но конете отчаяно се нуждаеха от сено. То не беше най-добрата храна за тях, но не разполагахме с овес, затова просто събирахме всяка зимна зеленина, която можехме да намерим край своята постоянно укрепваща стена. В деня след злощастната експедиция Рорик, Брида и аз също бяхме там, като режехме тревата с дълги ножове и я тъпчехме в чували. Именно тогава армията на Уесекс атакува. Трябва да са били окуражени от победата на Етелулф, защото връхлетяха Редингум с всичките си сили. Първото, което чух, бяха крясъци, идващи от запад. После се появиха конниците, които препускаха в галоп сред нашите събирачески групи, като сечаха хората с мечове и ги пронизваха с копия. Ние тримата просто побягнахме. Зад нас се разнесе тропот на копита и щом се озърнах и видях приближаващия мъж с вдигнато копие, разбрах, че един от нас ще умре. Дръпнах Брида за ръката, за да я отстраня от пътя му и точно тогава една стрела, изстреляна от към нашия крепостен вал, го улучи в лицето. Той се олюля и от бузата му бликна кръв. Междувременно, датчаните панически се струпваха около двата централни моста на Редингум. Нападателите видяха това и се устремиха нататък. Ние тримата се добрахме до рова, прекосихме го с газене и плуване и двама мъже ни издърпаха, мокри, кални и треперещи, през стената. Отвън вече цареше хаос. Събирачите, останали по-надалеч, биваха покосявани от западносаксонските конници. После се появи и пехотата им вълна след вълна от мъже, които се появяваха от далечните гори и изпълваха полето. Затичах се към къщата, в която живеехме, и измъкнах змийски дъх изпод завивките, където го бях скрил. Препасах го на кръста си и тръгнах да търся Рагнар. Той се бе отправил към северния мост, близо до Темес, и двамата с Брида настигнахме хората му там. Ти не бива да идваш, казах на Брида. Остани заедно с Рорик. Той беше по-малък от нас, а и след ледената баня в рова целият трепереше и се чувстваше зле. Но Брида не искаше и да чуе. Беше се въоръжила с копие и очите й светеха от възбуда, макар за сега нищо да не се случваше. Рагнар се взираше над стената,
а край портата се събираха все повече датчани, но той още не я отваряше, за да прекоси моста. Озърна се, за да види с какви сили разполага. Щитовете изкрещя, защото в бързината някои от мъжете бяха дошли само с мечове и брадви. Сега те се затичаха обратно да ги вземат. Аз нямах щит, но пък и мястото ми не беше тук. Рагнар още не ме беше видял, заед да наблюдава края на клането, устроено от западно-саксонските конници. Няколко врагове бяха повалени от стрели, но нито ние, нито англичаните разполагахме с много стрелци. Аз харесвам лъковете. Те могат да убиват от голямо разстояние и дори да не поразяват смъртоносно, плашат и объркват врага, защото го принуждават да напредва слепешката, криейки глави по тръба на щитовете. Но употребата им изисква много изкуство. Наглед е лесна и всяко дете си играе с тях, но мъжкият лък, способен да убие елен от 100 крачки, е нещо съвсем различно. Той е огромен, изработен от тисово дърво и е нужна невероятна сила, за да се опъне. При това улучването изисква постоянно упражнение. Ето защо ние никога не сме имали повече от шепа стрелци. Аз така и не овладях лъка. С копие, брадва или меч бях смъртоносен, но с него, както и повечето мъже, напълно безполезен. Понякога се чудя, защо тогава не останахме зад стената. Тя беше съвсем завършена и за да ни достигне, противникът трябваше или да прекоси рова, или да мине в тясна редица през мостовете, при това под дъжд от стрели, копия и метателни брадви. Положително нямаше да успее, но пък вероятно щеше да ни обсъди, а Рагнар не желаеше това. И не само той. Халвдан също събираше своите хора при северния мост и когато и двамата решиха, че разполагат с достатъчно сили, наредиха да се отворят портите и се впуснаха в атака. Вражеската пехота все още се намираше на около 200 крачки и напредваше под своите драконови знамена, явно настървена за още кръв след стореното от конницата. Тя не разполагаше със стълби, затова нямам представа как смяташе да преодолее крепостния вал, но понякога в битка хората биват обзети от странна лудост и вършат необясними неща. Ето и сега, уесексците нямаха никаква причина да се стичат към средата на укреплението, което не можеха да прекусят, но сториха именно това. В отговор нашите ги атакуваха по фланговете от север и от юг. Стена от щитове, ревна Рагнар. Стена от щитове. Човек можеше ясно да чуе образуването на стената. Най-добрите щитове се правят от липа или от върба и краищата им издават тропот, когато се застъпват. Трябва да застъпиш левия ръб на своя щит с десния ръб на съседа си. Така врагът, който обикновено си служи с дясната ръка, трябва да пробие два пласта дърво, за да те порази. Направете я стегната, викна Рагнар. Той се намираше в средата, под своя проскубан флаг от орлово крило. Беше един от малкото със скъп шлем на главата, което го бележеше като предводител и съответно основна мишена. Все още носеше красивия шлем на баща ми, изработен от Еалдулф, с забрало и сребърен обков. Имаше също и плетена ризница. Малцина мъже притежаваха подобно съкровище, повечето носеха кожени доспехи. Врагът настъпваше насреща ни, формирайки своя собствена стена от щитове. Край нея, препускащи под драконовото знаме, имаше група конници. Стори ми се, че зърнах сред тях червената коса на Беока, и това ме наведе на мисълта, че Алфред също трябва да е там, вероятно сред ято свещеници в черни одежди, хвърлящи клетви по наш адрес. Западно-саксонската стена бе по-дълга от нашата, а също и по-плътна. Зад нея крачеха поне 5-6 реда мъже, в сравнение с 3-те реда зад нашата. Здравият разум диктуваше, че или трябва да стоим на мястото и да оставим те да ни нападнат, или да се оттеглим зад защитата на укреплението, но в подкрепа на силите на Рагнар се притичаха все повече датчани, а и той самият не бе в настроение да проявява здрав разум. «Избийте ги!» – изкрещя. «Просто ги избийте!» После поведе редицата напред, а останалите без секунда колебания нададоха дружен боен вик и се впуснаха след него. Обикновено армиите се гледат една друга с часове, преди да се сблъскат в ръкопашен бой, разменят си обиди и заплахи, набирайки кураж за оня най-ужасен миг, когато дървото среща дърво, а стоманата. Стомана, ала кръвта на Рагнар кипеше, и той нямаше време за подобни неща,
затова просто нападна. Атаката нямаше смисъл, но неговият бяс бе подклаждан от спомена за победата на Етелулф и от обидата за нашите хора, току-що избити насред полето. Единственото, което искаше, бе да се вреже в уесекските редици и да устрои там кървава сеч. Страстта му по някакъв начин се предаде и на останалите, които се носеха с неистов вой напред. В тълпата мъже, напиращи за битка, имаше нещо ужасяващо. Тъкмо преди щитовете да се сблъскат, от задните ни редици полетяха копии. Някои носеха по три или четири и сега ги хвърляха едно подир друго над главите на другарите си. Обратно също летяха копия и едно от тях се заби в пръста до мен. Извадих го и с всички сили го метнах напред. Намирах се в последния ред, изтикан от мъжете, които ми викаха да не им се пречкам. Аз обаче не ги слушах и настъпвах заедно с тях. Брида, дяволито ухилена, също крачеше редом с мен. Казах и да се връща в града, но в отговор тя само ми се изплези. Тогава чух продължителния грамовен трясък от сблъскването на щитовете. Той бе последван от звъна на мечовете и брадвите и тъпия звук на остриетата, пронизващи липовото дърво. Не виждах нищо, защото бях твърде нисък, но тласъкът от предните редици накара мъжете около мен да се олюлеят за миг. После те натиснаха отново, мъчейки се да накарат собствения си авангард да пробие вражеската защита. Десният край на стената ни започна да се огъва и за миг изглеждаше, че англичаните ще успеят минат по фланга ни, но куражът им не стигна при вида на датските подкрепления, стичащи се натам. Тези вражески бойци бяха от задните редове, а там винаги се събират най-плахите и малодушните. Истинската битка се разиграваше право пред мен. След неспирния грохот на щитове, звъна на остриета и тропота на пристъпващи крака. Почти без да се чува глас, с изключение на болезнен вой или внезапен предсмъртен крясък. Брида, пълзейки, се промъкваше с копие в ръка между краката на бойците и аз видях как замахва с него, за да нанесе удар под вражите щитове. Острието лучи глезена на един мъж. Той се препъна, върху него се спусна брадва и в противниковата стена се появи пролука. Нашите редове се лашнаха напред и аз ги последвах. Използвах змийски дъх като копие, мушкайки нозете на англичаните. После Рагнар нададе грамовит рев, който да стигне до ушите на боговете в небесните селения на Асгард и да измоли подкрепата им за още един решителен напън. Мечовете се развъртяха, брадвите се издигаха и спускаха и аз усетих как врагът се огъва под яростта на викингите. Бог да му е на помощ, мина ми през ума, кръвта вече покриваше тревата. Толкова много кръв, че краката се хлъзгаха по нея. И трябваше да прекрачваме през тела, когато нашата стена от щитове се устреми напред, увличайки Брида и мен подире си. Видях, че нейните ръце са червени от кръвта, стекла се по ясеновата дръжка на копието. Тя ме изгледа и ги облиза с лукава усмивка. Хората на Халфдан се биеха вляво от нас и шумът от тяхната битка изведнъж стана по-силен от нашия, защото западносаксонците се оттегляха натам. Но един боец, висок и силен, продължаваше да не отстъпва. Носеше метална ризница, препасана с червен кожен колан, а шлемът му бе по-великолепен дори от този на Рагнар, с изобразен върху челото сребърен гиган. За миг си помислих, че може да е самият крал Етелред, но този мъж бе твърде висок. Рагнар викна на хората си да стоят настрани и замахна с меча над главата му. Врагът го парира и на свой ред атакува. Рагнар пое удара с щита си, после блъсна с него противника, който залитна назад и се препъна в един труп. Рагнар издигна оръжието си така, сякаш убиваше бик, и острието се стовари върху плетената ризница. Вражеската войска се спусна да спасява предводителя си, но насреща им излезе стена от датчани, щит срещу щит, докато Рагнар нададе победоносен рев, посичайки падналия. Изведнъж край нас не останаха повече англичани, които да се съпротивляват. Цялата им армия побягна, изоставяйки мъртвите и ранените начело с краля и принца, които препускаха за обиколени от своите свещеници. Ние изригнахме в ругатни и подигравки, викахме подира им, че са жени, страхливци, че се бият като момиченца. После спряхме запахтени сред кървавото поле, осеяно с трупове, между които имаше и наши. Рагнар зърна мен,
после и Брида и се засмя. Вие двамата какво правите тук? Вместо отговор Брида му показа окървавеното си копие. А той хвърли поглед на змийски дъх и видя обагреното му в червено острие. Глупаци такива, смъмрени, но ласкаво. В това време един от хората ни доведе западносаксонски пленник и го накара да огледа благородника, убит от Рагнар. Кой е този? Попитаха го, докато аз превеждах. Мъжът се прекръсти. Това е лорд Етелулф, промълви тихо и аз замълчах. Какво казва? Поинтересува се Рагнар. Че убитият е мой роднина. Елфрик, възкликна очудено той. Елфрик от Нортумбрия. Поклати глава. Не, братът на майка ми. Етелулф от Мерсия. Нямаше как да знам дали наистина е така, в Мерсия можеше да има и друг лорд Етелулф, но по някакъв начин бях сигурен, че е той. Кръв от моята кръв, мъжът спечелил победата над Ерл Сидрок и сина му. Докато Рагнар ликуваше, отмъстил за позора от предния ден, аз се взирах в лицето на мъртвия. Защо ли изпитвах тъга, след като дори не го познавах? Имаше издължено лице, със светла брада и подрязани мустаци. Добре изглеждащ мъж, при това член на моето семейство. Мисълта бе странна, защото бях отвикнал да имам друго семейство, освен Рагнар, Равн, Рурик и Брида. Рагнар накара хората си да свалят бронята на Етелулф и взе скъпия му шлем. Но като признание за смелостта му в битката остави дрехите върху трупа и сложи меч в дясната му ръка, тъй че валкириите да го разпознаят и да отнесат мерсийската му душа при останалите храбреци в залата за пиршества на Один. И те може би наистина са го сторили, защото на следващата сутрин, когато излязохме да погребваме мъртвите, тялото на лорд Етелулф бе изчезнало. Много по-късно научих, че това действително е бил войчо ми. Научих още, че някои от хората му се промъкнали на бойното поле посред нощ, открили тялото на убития си господар и го отнесли у дома за християнско погребение. Не знам в кой рай е се озовал Етелулф, но знам, че ние успяхме да отблъснем западносаксонците и все още бяхме гладни. Крайно време беше да вземем храната на врага. Защо се биех на страната на датчаните? Всеки живот има своите въпроси и този ме преследва до ден днешен, макар отговорът му да е достатъчно ясен. За моето младо съзнание алтернативата бе да седя затворен в някой манастир и да чета, а изправено пред подобен избор. Всяко момче по-скоро би се било за дявола, отколкото да разлиства прашни томове и да дращи с перо по папируси. Освен това, имах Рагнар, когато обичах и който сега изпрати три кораба през Темес да търсят сеното и овеса, скътани в мерсийските хамбари. Те намериха достатъчно, за да могат конете ни да са в добро състояние, когато настъпи моментът да се отправим на запад. Целта ни беше Ебандуна, друг граничен град по течението на Темес между Уесекс и Мерсия. Според нашия пленник, там западносаксонците бяха складирали голямо количество запаси. Превземехме ли Ебандуна, армията на Етелред щеше да остане без продоволствие, Уесекс щеше да падне, Англия да изчезне, а Один да триумфира. Естествено, за целта трябваше първо да победим западносаксонската армия, но ние поехме на поход само 4 дни след разгрома и пред стените на Редингум, тъй че се чувствахме блажено уверени в нейната обреченост. Рорик отново беше болен и не дойде с нас. Многобройните заложници, като мерсийските близнаци Кьолберт и Кьолнот, също останаха в Редингум, охранявани от малкия гарнизон, който трябваше да пази безценните ни кораби. Останалите се движехме пеша или на коне. Аз бях сред по-големите момчета, придружаващи армията. Работата ни се състоеше в това да носим резервните щитове, които се предаваха напред в битката, щом старите станеха на парчета. Често съм виждал войни да се бият с брадва или меч в дясната ръка, докато в лявата им е останала само дръжката с желязната среда на щита, от които висят няколко жалки трески. Брида също ни придружаваше, яздайки на седлото за Травн, и известно време аз крачих редом с тях, заслушан в встъпителните стихове на новата му поема, озаглавена падането на западносаксонците. Тък му бе стигнал до мястото, където изброяваше героите и описваше приготовленията им за боя, когато един от тези герои, мрачният Ерл Гутрум, доближи коня си до неговия. Изглеждаш добре, поздрави той Равн, сякаш не очакваше това състояние да продължи дълго. И аз това забелязвам, отвърна Равн, който обичаше шегите.
Гутрум, загърнат в черното си на метало, отправи взор надолу по течението. Тък му преваляхме нисък хълм и дори на бледата зимна светлина, речната долина изглеждаше тучна и плодородна. «Кой ще стане крал на Уесекс?» – попита. «Халфдън?» – подхвърли дяволито Равн. «Кралството е голямо», – измърмори Гутрум. Подобава му по-възрастен владетел. После обърна киселата си физиономия към мен. «Кой е този? Кой е?» «Не забравяй, че съм сляп. Или ме питаш кой е по-възрастният мъж, заслужаваш да стане крал?» «Аз може би»,